Слава да бъде на името Ти, Господи, слава Тебе, Триединни Боже, Отец, Син и Светия Дух, събрани сме в името и достоинството на Господ Исус Христос. Молиме Те, Отче Святи, погледни милостиво над нас, помилвай ни, благослови ни. Днешния ден ще си спомниме за Твоята смърт, Исусе Ти, дойде на тази земя, за да страдаш, да платиш цената за нашите грехове, да пролееш кръвта си на Голгота заради нас. Ние те молиме да бъдем внимателни, с страхопочитание, да присъстваме на това богослужение. Молиме те, Господи, едната църква празнува Рождество Христово, Твоето Рождество, а другата, Твоето кръщение в реката Йордан, ние те молиме да не забравяме, да ни пазиш, да бъдем будни, трезвени и да помниме всичко това, което четем, което размишляваме сега. Благослови ни, подари ни благодат, изслушане, за говорене, за разсъждение, за молитва, всичко да става със ред, с благодат. Господи, помилвай нашите роднини, помилвай нашите сънародници, пръснати по целия свят. Помилвай нашите управници, подари мъдрост. Господи, ето, те се чудят защо българския народ е толкова разединен и ние знаем кой може да ни обедини, когато всички повярваме в Тебе и погледнеме към Тебе, Ти ще ни обединиш, за да бъдем едно тяло с един пастир. Господи, ние те молим за всички други кошари, където имаш от Твоите овце и от Твоите агънца, благослови ги там, където са по лицето на целия свят, в този град, в страната ни. Молим те за мир в България, мир в София, мир в Йерусалим, мир по целия свят. Господи, молиме Те да защитиш всички ония, които са отеснени, болни, измъчени, страдащи души, ония, които са преследвани заради вярата. Молиме Те за братите и сестрите в Египет, Сомалия, в Китай, в Северна Корея, където ги преследват, в Индия, бъди с тях. Помагай, ръководи ги, пази ги. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, Господи, и молиме Ти за тия, които не могат да дойдат на събранията, наши брати и сестри, или не искат да дойдат там, където са. Докосни ги и благослови ги, Господи. Молиме Те, бъди между нас, Душе Святи, ръководи ни и ни пази от Сатана, от духа на Антихриста, от духа на лъже пророка. Молиме Те да опазиш църквите си по този дух на лъже пророка, който се надига сега по целия свят. Молиме Те Ти да ръководиш това събрание в името на Исус. Амин. Единственото, което ви дадат. Да, момчето. Казвай. Ами, Панчо се обича Христо Ботев и го е видял в видението. Ами, Христо Ботев даде живота си, той много добре зна, че може да победи тази империя. От друга страна, историята показва, че една такава, един такъв поход като Христо Ботевия успя. Знаете ли къде? В Куба. Идал Кастро и след една рота на лици успя. Как се казвате? Христо. Не може да спи, че го казвам. Не. Ама, не може да се казва, но...
Господи, молим Ти за този човек Христо. Александър. Бащата на Христо. Не знаем какво става в този дом. Но Ти знаеш, Господи. Ти си вездесъщ. И ние Те молим да разкриеш всичко това, което пречи на това момче Христо да спи по цели дни и нощи. Ние не знаем каква е причината, но ние Те молим да им подариш искрено покаяние. Молим Те за Александър, ако има наследствена обремененост от отци, праотци, ако има клетви, заклинания, магьосничества срещу него, моля Те всичко да разрушиш, да унищожиш, за да няма наследствена обремененост и върху Христо. Молим Те, поведи ги във пътя на вярата. Подари им жажда за Божието Слово, което ще ги очисти, ще ги измие, ще ги благослови и ще ги помилва. Господи, смили се за този човек Александър, докосни го и цели ставите костите му и изцели го съвършено, здраве му дай, помилвай го, но най-вече му предай вяра да спаси душата си и да намери спасение на измъчената си душа. Господи, поведи този дом в пътя на вярата, за да бъде спасен и царен. Амин. Амин. Чува се кикотене, като такова подигравателно кикотене и една бабичка такава, много грозно, такава баба я. Христо кръстен ли? Да. Не? Да. Да? Кръстен ли? Да. И така почваме с песните. Може ли да го помажеш и да помажеш това за детето му? Него да го помажеш и това за детето, да. Да се помажеш. Това е за Христо, това е за... Да, Христо, вярва ли? Да. Вече с месеца трябва да си опитва да се измъртва. Христо, не търси. Име Христо и Тина и Четия бил помазван този предмет, когато бъде поставен пред тялото на Христо, да се разпръснат всички нечестиви, магиоснически, злеи сили. Господи, подари му мирен и спокоен сън. Подари му спокойствие. Помазвам Те в името на Отца и Сина и Святия Дух за благословение, за съвършение и царение на духа, душата и тялото Ти и на целият Ти дом. Амин. Иди си от мир. Колко? 639. 639.
639. Да.
по-силно.
513, нека помним Голго. Нека се изправим за тази песен. Ой, правда,
трето само я прочетах, но и не сме говорили по трета глава. На кое? Матея. Не помня. В ония дни дохожда Йоан Кръстител и проповядва в юдейската пустиня и казва: «Покайте се, защото се приближи Царството Небесно». Защото този е, за когото е казал пророк Исаия, гласът на викащия в пустината говори: «Пригответе пътя на Господа, прави, правете пътеките». А сам Йоан носеше дреха от камилска вълна и кожен пояс на кръста си, а храната му беше акриди и див мед. Тогава Йерусалим и цяла Юдея и цяла Йорданска околност излизаха при него и се кръщаваха от него в река Йордан, като изповядваха греховете си. И като видя Йоан мнозина фарисеи и садокеи, че дохождат при него да се кръстят, рече им: «Рожби и хидини, кой ви подсказа да бягате от бъдещия гняв? Сторете прочее плод достоен за покаяние. И не помислите да думате в себе си: „Наш отец е Авраам“, защото казвам ви, Бог може от тия камъни да въздигне чеда Авраам. И секирата лежи вече при корена на дърветата, затова всяко дърво, което не дава добър плод, бива отсичено и хвърлено в огън. Аз ви кръщавам с вода за покаяние, но не който иде подире ми е по-силен от мене. Аз не съм достоен да му понеса обущата. Той ще ви кръсти с Дух Свети и с огън. Лопатата му е в ръката му и той ще очисти гумното си и ще събере житото си в житницата, а плявата ще изгори с неугасим огън.“ Тогава Исус дохожда от Галилея на Йордан при Йоан, за да се кръсти от него. А Йоан го възпираше и думаше: „Аз имам нужда да се кръстя от тебе, а ти ли идеш при мене?“ Но Исус му отговори и рече: „Остави сега, защото тъй нам подобава да изпълним всяка правда.“ Тогава Йоан го допусна. И като се кръсти Исус, веднага излезе из водата и ето отвориха му се небесата и видя Духа Божий да слиза като гълъб и да се спуща върху него. И ето глас от небесата, който казваше: „Този е моят възлюблен син, в когото е моето благоволение. Амин.“ Амин. Може да седнете. Днес е Йорданов ден. Точно това празнува голяма част от християнството. Другата празнува Рождество Христово. Успял е лукавия да ни раздели. Знаете, че Йоан и Господ Исус Христос по плът са роднини. Исусовата майка отиде да посети Елисавета и тогава какво стана? Когато чу поздрава на Света Богородица, младенецът заигра в утробата на майка си. Заигра в утробата на майка си, понеже ние говорим, децата нищо не разбират. А той като е бил в утробата на майка си, кой е разбрал? Какво е разбрал Йоан? Че е бъдещия най-голям пророк, защото Исус ще каже на учениците после: „От родените от жена не се е издигнал по-голем пророк от Йоан Кръстител. Но по-малкият в небесното царство ще бъде по-голям от него.“ И сега някои мъдруват и казват: „Е, значи Йоан Кръстител и той е в небесното царство, ама е много малък.“ Така ли мислите? Така ли тълкуват и тия думи? Йоан възпираше Исус: „Оставете, защото трябва да изпълним всяка правда.“ По-късно в пета глава той ще каже: „Мислите ли, че съм дошъл да наруша закона и пророците? Не да наруша съм дошъл, а да изпълня. Защото ви казвам, докато небето и земята преминат, нито една йота и нито една чертичка от закона няма да премине, докато всичко не се сбъдне.“ И всичко това
той трябваше да го изпълни. И ние често говорим за закона, ама много е тежък, ама много е не знам какъв. Брат Димитър говори за закона, закона е свят, закона е съвършен. Защо? Защото съвършенният Бог не може да създава лоши закони. Ние сме лошите, а не закона. Има закон за движение по пътищата. И на Рождество Христово се писаха и там. Около 600 души са ги хванали пияни, че карат. Около 600 души. Е закона по пътищата ли е виновен? Или ние сме си виновни? Аз дойдох, за да изпълня закона. И тук обръщаме внимание на това кръщение, защото мнозина се заблуждават и проповядват, че хората трябва да се кръщават на Христова възраст. Защото Исус е дошъл и се е кръстил, когато е бил на 30 години. Нали така? Така вярваме, че до тук ще прочетем нещо от Деяния на апостол. Докле Аполос беше в Коринт, Павел премина през горните страни и дойде в Ефес и като намери там някои ученици и каза им: като повярвахте, приехте ли Святаго Духа? А те му отговориха: нито сме чули дали има Дух Свети. Той му отговори: а в какво се кръстихте? Те отговориха: в Йоановото кръщение. Павел каза: Йоан кръщава с покайно кръщение, казвайки на народа да вярва в Оногова, който иде след него, сиреч в Исуса Христа. Като чуха това, те се кръстиха в името на Господа Исуса. Разбирате ли, че това кръщение не е Исусовото кръщение? И тук се бъркат много хора и казват: трябва да станам 30 години като Исус Христос. А също, за съжаление, някои свещеници проповядват, че тогава, когато Исус е влезнал в и е приел това водно кръщение, е дошъл Святия Дух. И щом ние бъдем кръстени с вода, край, Святия Дух идва и върху нас. Ама не е така. Ние трябва да говорим истината и народа да не се заблуждава и да вярва на разни богослови, които се чудат какво да измислят, за да изкриват Евангелието. Какво означава, че е носил камилска вълна и кожен пояс и се е хранил с акриди и див мед? Означава, че бил е постоян постник, скромен, смирен, но Бог го употребил, за да събуди целия Израел и да ги подкани да се покаят. Когато видя, че идват фарисеите и садокеите, които се мислеха за много праведни, какво им каза Йоан? Рожби и хиднини, кой ви подсказа да бягате от бъдещия гняв? Какво значи рожби и хиднини? Змийски деца, деца на змии, които са облечени в бели дрехи, такива сега имат, които се обличат в бели дрехи, да изглеждат много праведни, много, много добри, но в действителност е за такива. Този вик на Йоан Кръстител се отнася и за нас, и за днешно време. Идете, проче, сторете плод достоен за покаяние. Какво значи плод достоен за покаяние? Какво трябва да направим? Какво да направим? Защото много хора казват: аз съм се покаял. Аз съм се покаял. Димчо ще ви каже, ние ходиме при болни хора да се молим: аз съм се покаял. И като почнем да това правили, прави това, прави това, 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 да се пане за главата.
И нали се покая? Е, та нали Господ е милостив? Еме, Той е милостив, ама сега за това си на това държа. Защото си извършил тия гнусоти и не си се покаял. Е, какво да направим? Ами трябва да ги изповядаш тия грехове и да се молиш всеки един от тях да ти ги прости Господ. А не да ги криеш. Защото цар Давид казва, който крие престъплението си, няма да има никакъв успех. Който ги изповяда, казва Йоан, ще намери милост. Ако изповядаме греховете си, той е верен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. И така това дело на покаяне и изповед на греховете, което целият евангелски свят не се признава. Казват католици и православници изповядат греховете. Ами апостол Яков да не е католик случайно. Апостол Яков католик ли е? Изповядвайте се един други му греховете и молете се един за друг да оздравеете. Няма да оздравеете, докато криете греховете си. Не става. Ето, ние сме свидетели. Една жена парализирана, лежи, събират се, молят се, от църкви няма. Казвай се, ако си правил. Това не съм. После века, да, правил. А това, и това, и това. И щом си изпея греховете, казва, започнах да се раздвижвам и да мърдам. Това е. И тия парисеи, които се правят на много праведни, трябва да се изповядат греховете. Ако искат, иначе брадвата лежи до корена на дърветата. И сега е също това време. Имах един сън, в който то беше видение. Една сутрин виждам едно поле пълно с търни водили и чувам. Започва верижно унищожаване на плевели, бурени, търни и водили. Започва верижно унищожение. Вие виждате тук какво става. Сега шест души се убит. Но то не става тук така, нали? Те са невинни тия шест души. А и той, дето ги убива, и той е невинен, защото три пъти е вършил безобразие и са го послали пак. И пак три пъти е вършил страхотни престъпления и пак на свобода. Е, каква е тая наша система? Каква е тая съдебна система? Еми да се поправи човека, нали? Ще се поправи. И така Йоан кръщава с вода и приканва за покаяние. Докато кръщението в името на Исус Христос е за сключване завет с Бога, ставаш от твоя страна, ти се отричаш от Сатана, приемаш Господ Исус Христос и от Божия страна Той ще те пази и ще ти помага. И в крайна сметка ще ти подари вечен живот, ако вярваш и ако стоиш до край. Ако стоиш до край. И тук някой казва, никъде в Библията еховистите, никъде не пишело в Библията, че Исус е Син Божий и че Бог говори за Него, че е Син Божий. Не пише ли? Ето глас от небесата, който казва, този е моят възлюблен син, в когото е моето благоволение. Къде сте еховисти? Дето говорите, че никъде не пише в Библията. Ето го пише. Пише го тук. И ние трябва да помним, че това е Божия син. Като се кръсти, веднага излезе от водата и ето отвориха му се небесата и Дух Божий да слиза като гълъб и да се спуща върху него. И сега някой проповедват, и аз чета някакви книги, до кръщението в реката Йордан Исус е бил грешник като нас. И като дошъл Святия Дух върху него, и от тогава вече той е бил кръстен Святия Дух и е започнал, нали, да служи и така нататък. Ние ще видим, че след това той ще отиде в пустината да бъде изкушаван следващия път.
Но ние да напомниме това, че Исус е Син Божий, че трябва да се покаяме, да не се чудиме, когато започнат да идват страдания, болки, мъки и наказания и да се чудиме откъде са ние дошли и да обвиняваме Той и Оне, да обвиняваме водата, храната, въздуха. Ние сме болни заради това, ама не е така, защото Исус е обещал и уния, които вярват, нито водата, нито въздуха ще им пречат да са здрави и да живеят. Ще изпият нещо смъртоносно и какво става? Няма да им навреди. Няма да им навреди. Факта, че в България има столетници, какво означава това? Въздуха вреди ли имате? Нали те дишат същия въздух? Същия въздух. Но стана ли нещо с нас? Нека да се огледаме, да видим къде сме паднали. Откъде сме паднали. Толкова по тая глава, тъй като днеска ние ще си спомним за Христовите страдания, искам да се спрем на нещо, което хората се заблуждават, пишат дебели книги по тия въпроси и негодуват дори за това, което писанието казва. Затова сега ще прочетем няколко стихове от Матея, Марка, Лука и Йоанна, от четирите евангелисти. А в първия ден на празник Безкласници пристъпиха учениците към Исуса и му рекоха: «Де искаш да приготвим да ядеш Пасхата?» Той рече: «Идете в града, у еди кого са, и му кажете: Учителят казва, времето ми наближи, от тебе ще правя Пасхата с учениците си». Учениците направиха както им заръча Исус и приготвиха Пасхата. И когато се свечери, той седна на трапезата с 12-те ученици. Така, приготвиха Пасхата. Къде ще ям Пасхата? Исус е ял Пасхата. Верно ли е това? И във първия ден на Безкласниците, когато колеха пасхалното агне, казват му учениците: «Де искаш да отиде да приготвим и да ядеш Пасхата?» И изпраща двама от учениците си, да им, па им казва: «Идете в града и ще срещнете човек, който носи стомна с вода. Идете след него. И където той влезе, кажете на стопанина: Учителят казва, де е стаята, в която трябва да ям Пасхата с учениците си? И той ще ви покаже горница голяма, послана, готова, там ни пригответе. И излязоха учениците му и дойдоха в града и намериха както и бе казал. И приготвиха Пасхата». Запомнете ги тия думи, защото ще ви попитам нещо. Сега е Лука. И настана денят Безкласници, когато трябваше да заколи пасхалното агне. И прати Исус Петра и Йоанна, като им рече: «Идете, пригответе ни Пасха, за да ядем». И те му рекоха: «Де искаш да приготвим?» А той му отговори: «Ето, като влезете в града, ще ви срещне човек, който носи стомна с вода. Идете след него в къщата, дето влезе. И кажете на стопанина на къщата: Учителят ти казва, де е стаята, в която да ям Пасхата с учениците си? И той ще ви покаже горница, голяма, послана, там пригответе». Като отидоха, намериха както им бе казал и приготвиха Пасхата. И като настана часът, той стана на трапезата и 12-те ученици с него и им рече: «От сърце пожелах да ям
с вас тая Пасха, преди да пострадам, понеже казвам ви, няма вече да ям, докле тя се не извърши в Царството Божие. И като взе чашата и благодари, рече, вземете я и разделете помежду си, защото казвам ви, няма да пия от лозовия плод, докле не дойде Царството Божие. И като взе хляб и благодари, преломи и им даде, казвайки, това е моето тяло, което за вас се дава, това правете за мой спомен. Също взе и чашата след вечера, като рече, тая чаша е новия завет с моята кръв, която за вас се пролива. Това казват тримата евангелисти. И като ядаха Исус, това е Матея, и като ядаха Исус, взе хляба и като благослови, преломи и раздавайки на учениците каза, вземете, яжте, това е моето тяло. И като взе чашата и благодари, даде им и рече, пийте от нея всички, защото това е моята кръв на новия завет, която за мнозина се пролива за опрощаване на греховете. И тримата евангелисти повтарят едно и също нещо. Какво направиха? Изпълниха закона, който е записан на Исход, Левит, числа и второзакони. Ще прочетем само в Исход. Агнето не трябва да бъде. Агнето ви трябва да бъде без недостатък мъжко едногодишно. Вземете го от овците или козлите и да се пази у вас до 14-тия ден на този месец, тогава да го заколи цялото събрание на Израиловото общество при вечер. На 14-тия ден, от 14-тия ден на първия месец, вечерта, яще безквасен хляб до вечерта на 21-тия ден от същия месец. 7 дни не бива да има квас в къщите ви, защото който еде квасно, оная душа ще бъде изтребена из обществото на синовете Израиля, бил той пришлец или туземец. Нищо квасно да не ядете във всичките си жилища, яще безквасен хляб. И сега вие знаете, че в много евангелски църкви се яде квасен хляб. Защото на гръцки език думата Исус взема хляб е хляб. Дали на гръцки има отделна дума за безквасен хляб, има отделна дума за хляб. България няма ли отделна дума? Ами има. Безквасници и квасници. Квасен и безквасен. Взема хляб. Можеше ли Исус да наруши закона и да наруши Пасхата? И сега по много евангелски църкви се яде квасен хляб на Господната трапеза. На Господната трапеза. Освен това се проповядва, че това, което се услужва, е само символ. Това е символ, аз съм го слушал на Бачо Киро, на Запчето, при баптистите, при конгрешаните, че ние ядеме символи. Това символи ли са, което каза Исус? Вземете и яжте, това е моето тяло. И сега казват богословите и твърдат, е как ще му ядеме неговото тяло, като той още не беше разпънат? И как ще пием неговата кръв, като той още не беше източил кръвта си? А как можеха в Кана Галилейска да пият вино, когато пиеха вода? Можеха ли? А как можеше на Адам да се
сътвори кръв. Как можеш? Защо? Защо тия богослови сравняват Бог със себе си? Те мислят, че това, което те могат да направят, и Господ го прави. И Господ може точно това да направи. И се хващат за една дума, и всичките тия евангелски църкви твърдат, че са последователи на Мартин Лютер. А Мартин Лютер казва, когато го питат, в неговия катехизис е записано следното. Какво ядем на Господната трапеза? И отговаря. Истинското тяло и истинската кръв на Господ Исус Христос, заедно с виното и хляба. Истинската кръв и истинското тяло. И всички евангелски църкви, които са последователи на Лютер, твърдат, че Лютер е сгрешил. Освен това, това, което аз ви чета за тримата евангелисти, че твърдат, че Исус е ял Пасха и че на четирите места, където Мойсей говори, да се не намира нищо квасно в домовете ви. В този дом да не ядете този ден. И той е винаги първия ден. И сега някой казва, че тримата евангелисти били сбъркали и трябвало да напишат първия ден преди Пасхата. Е, да, ама пише в първия ден, настана първия ден и започна безквасница. Затова, какво стана с брат Георги Чакалов? Отиваме при него, умирал, болен от рак. Какво си правил, бе? Какво си сгрешил? Еми бех, казва, мисионер в Турция. И какво направи там? Американците ми казаха да отслужа Господна трапеза с солети и сок. И ти? Еми, какво да правя? Сега, искам да ме разберете правилно. Ако имате на масата солети и пасти и други, нали, баници или тутманици, и се помолите и кажете, Господи, освети тия солети, освети тая торта, освети тия пасти, Господ ще го освети ли? Ами ще го освети, разбира се. Обаче, да се отслужва Господна трапеза с пасти и солети, това нещо се нарича коштунство. С кръвта и тялото на Господ Исус Христос. И апостол Павел пише в 11 глава. Към коринтяните. А който яде недостойно, ще бъде виновен против кръвта и тялото на Господ Исус Христос. Е, нали са символи? Нали казвате, че са символи? А ще бъде виновен против кръвта и тялото на Господ Исус Христос. Който яде недостойно, гръцкия превод е, който яде небрежно, който яде небрежно кръвта, тялото и пие кръвта на Исус небрежно и казва и така може, и така може, иначе може. Кой е това? Небрежно ще бъде виновен и затова мнозина от вас са болни, а некои умират. И затова брат Георги си замина. Защото чете, че може с солети да се услужва. И може с сок от ябълки или нещо друго. Не може. Може с хляб. И то този хляб трябва да бъде безквасен, защото не може Исус да е нарушил закона. Не може да го наруши. И сега, оправданието на тия богослови, 50-ни баптисти, методистки и така нататък е, че
Чуйте сега да видим какво казва Иван. Внимавайте. Пред празник Пасха, Исус, знаеки, че е дошъл часът му да премине от този свят към Отца и понеже бе възлюбил своите, които бяха в света, той ги възлюби до край. И във време на вечеря, когато дяволът бе вече вложил сърцето на Юда Симонов Искариотски да го предаде Исус, знаеки, че Отец всичко му е предал в ръцете и че от Бога излязал и при Бога отива, стана от вечерата, съблече горната си дреха и като взе образ, препаса се, после наля вода в умивалника и почна да мие нозете на учениците и да ги отрива с образа, с който бе препасан. Дохожда прочее при Симон Петра и той му казва: Господи, ти ли ще ми умиеш нозете? Исус му отговори и рече: Което върша аз ти сега не знаеш, а отпосле ще разбереш. Петър му казва: Няма да умиеш нозете ми вовеки. Исус му отговори: Ако се не умия, ако те не умия, нямаш дял с мене. Симон Петър му казва: Господи, не само нозете ми, но и ръцете и главата. Исус му отговори: Умитият има нужда само нозете си да умие, защото цял е чист. И вие сте чисти, ала не всички. И по-надолу дадох ви пример и така нататък. И от този пример, една част от евангелистите считат, че на Господната трапеза трябва да си миеме нозете. Немам нищо против да си миеме нозете, но не на Господната трапеза. Вижте тук какво пише. Преди Пасхата. Това събрание, което описва Йоан, не е Пасхата. Тук нищо не говори за хляба и виното. Нищо не говори. Това е 13 глава. Ще минат 14, 15, 16 и тогава ще дойде 17, когато той ще се моли в Гецимания. Това е друга вечера. Това е друга вечера, разберете ме. Това не е на Пасхата. И това не е правилно ние да вземем от Господната трапеза, взимаш тялото на Христос и след това отиваш и почваш да миеш краката на хората. Какво е това? Това трябва да става преди Пасхата. Един-два дни може. Аз съм съгласен, че с тия думи никой не може да ги отвърли. На мен са ми мили краката. Аз съм мил краката на хората. Кога? Когато отида на гости от тях, когато те ми дойдат на гости и през път дома, аз им измивам краката или те измиват моите. Но не на Пасхата. Това не е верно. Това си заблуждавате, когато говорите, че на Пасхата трябва да си миете краката. Ето го, има миене на краката. Ама вижте какво пише. Преди Пасхата, преди празник Пасха, тогава се измиха краката, а не на самата Пасха. И сега някои богослови казват, че Матей, Марко и Йоанна били изгрешили. Те били изгрешили и трябвало да пишат един ден преди Пасхата. Ама не може да сгрешат. Защото по-надолу пише, че Исус е ял Пасхата. И какво е ял Исус? Квас е хляпне. Квас е хляпне. Какво пише в Изход? Какво пише в Левит, в числа? Който яде квасен хлеб по време на Пасхата, трябва да бъде изтребен и сред народа. И аз бех в Израел и ги питам: Абе, у нас се учитва от служба Господна трапеза с квасен хляб. Вие по време на Пасхата моли да ядете квасен хляб? И те казва: Бе, какво говориш? Ще те убият с камъни. Тук един германец продаваше, вика, квасни хлябове по време на Пасхата и те му запалиха там фурната. Запалиха го. По време на... Ама те са евреи. Ама това е Стария Завет. Ама Стария Завет какво?
каза Исус. Какво стана? И сега по въпроса за символите. Аз съм сигурен, че това не са символи. Прочетете си катехизиса на Мартин Лютер и той казва, това е истинското тяло Христово, истинската кръв Христова. Нали сте потомци на Лютер? Истинското. Символи има и символите са агнето и безквасния хляб. Точно обратното. Те символизират на Исус. Агнето е символ на Исус. Безквасния хляб е на чистото Евангелие. Безквас. На чистото Евангелие. Те са символите, а не символите, които Господ бил ги определил. Ама вие, които ядете символи, с символи ще си отидете. Нали? Пак Господ ще благослови. Аз съм сигурен. Ние се молиме и тия наши брата и сестри се молят и казват, благослови, освети виното. Нали? Друг път ще говорим дали е вино, дали е някои евангелски пастири си заминаха само за тая лъжа, защото казват, че това не е вино, а е гроздов сок. И че в Кана Галилейска Исус не е направил водата на вино, а на гроздов сок. Е, ако пише гроздов сок, аз ще го вярвам. Но пише вино. И когато разговарях с 50-ните пастири, те ме повикаха в канцеларията да ме съветват. И ми казаха тримата евангелски пастири, 50-ни. Брат Петре, ние знаем, че е вино. Ние знаем, че не е гроздов сок. Но ако кажем, че е вино, народът ще почне да се напива. Народът ще да почне да се напива. Абе хора, вие какво си въобразявате? Че може да ме спрете мене аз да се напия, ако искам. Вие какво си мислите? Че като ми говорите, че е гроздов сок и аз вече си се паза. Да не една глътка вино да не пия. Ами, апостол Павел, какво сгреши ли толкова много? Като каза на Тимотей, не пий само вода, но и по-малко вино, заради честите стомашни заболявания. Гроздов сок ли му каза да пие? Или вино? И вино. Защо? Защо трябва да изкривяваме нещата, за да попаднем под проклятие? Затова ви казвам, съгласен съм, елате да спорим, да говориме, да прегледаме тия неща, защото чета сега някои книги, в които автора е негодува от Матей, Марко и Лука. Защото трябвало да напишат, че не е първия ден на безквасните хлябова, а е преди първия ден. И сега се опитват сричката в и преди некои да я изопачат от гръцки. Но има голема разлика между в и преди, в гръцки език. Има разлика. По въпроса и за хляба, еми хляб е земал. Зема хляб и каза. Вие представяте ли си Исус Христос да наруши закона и в деня на Пасхата да му донесат квасен хляб? Според Моисеевия закон, такъв дом, който на Пасхата яде квасен хляб, трябва да бъде изтребен. Там няма милост. Трябва да е унищожен. Не е възможно в този дом. Или пък е казал на учениците, абе, пригответе ми Пасхата, ама идете купете квасен хлеб, да я направите с квасен хлеб. Не може. Разберете ми, това го казвам не защото искам да споря и да се налагам сега, че аз съм по-прав от тях, но грешите, грешите и затова мнозина са болни, и затова пъскат, и затова няма изцеление, защото цял живот са лъгали народа, че Исус Христос е явал квасен хляб на Пасхата. И сега спора е, Исус Христос още не беше умрял, още кръвта му не беше изтекла, още не беше разкъсано тялото му. Как така ще му ядем тялото и ще му пием кръвта? И как така Исус Христос ще пие собствената си кръв и ще яде собственото си тяло? И аз ви питам, до 33-та си годишнина Исус Христос
Ял ли е паската? С Йосиф и майка си. Еми ял ли е? И той собственото си тело ли е ял? Ял е символа. Агнето. Ял е символа. И така, ако някой има въпроси, може да продължим. Ето тук ще ви кажа, извадете се, мислете, имате английски преводи, сега е чудесно, че има такива преводи. Погледайте, вижте на гръцки, дали е така, както е на български, защото някой чита, че на български са го нагласили да бъде лева квасен, да бъде безквасен, а той е квасен, да бъде вино, а той е гроздов сок. За виното си има една дума, за гроздовия сок друга дума. И ние трябва... Имаш ли ги точно стиховете да ги... Имам ги, но не сега да ти ги давам. После ще ти ги давам. Да, да ги прочетеш всички, да си ги запишат. Добре, добре. И така, по въпроса за символите казахме, Мартин Лутер казва: какво ядем на Господната трапеза? Истинското тяло Христово. Какво пием? Истинската кръв Христова. С хляба и вино. Хляб и вино ядем и пием. Но заедно с него пием и Христовата кръв. А един ден имах сън, че брат Димитър се моли над чашата и отгоре една тънка струйка кръв пада в чашата. Една тънка струйка кръв пада в чашата. Какво означава това? Какво означава? Означава, че Исус дава кръвта си. Ама той отдавна е умрял. Отдавна, ама как може сега виното да го направи? Ама той е Бог, бе, хора. Той не е човек като мен и тебе. Аз не мога да направя виното на кръв. Ама той може да го направи, ама не може да го пиеме. Може да направи хляба на плът, но не може ми да ядем. Има един случай такъв. В историята, доколкото знам, един владика ли е, какъв ли е, се усъмнили, каза, бе, как плаве, това си е хляб. И като вземал хляба и почнал да дъвче, започнал да дъвче месо. И се ужасил. И разбрал, че не може да бъде така. Така, затова казвам и на тия, които ни обвиняват, че не си миеме краката. Не може да си миеме краката, когато е Господна трапеза. Краката се мият преди, тук пише апостол Йоан, преди Пасхата. Исус им изми краката. Разбрахте ли ме? Затова не се заблуждайте, не се карайте. И не дейте, не дейте се налага така да бъде. Отворете Библията, прочетете, вижте. Преди Пасхата си измиха краката. Преди Пасхата Исус им изми краката. Преди. А не по време на Пасхата. По време на Пасхата им каза: това е моето тяло. И така. В Йоан дори нема думата Пасха по времето на тази вечера. Има я само в началото. Нали, преди Пасхата, ето. А пред празника Пасха и след това няма ядене на Пасхата. Пред празника на Пасхата Исус им изми краката. Така че добре е вчера да сте си измили краката едни на други, няма проблем. Но днеска не, не е редно. По тука пипаш тялото Христово и после отиваш и миеш краката. Не е редно. Добре, може вие да мислите малко по-различно. Имате думата, кажете си мнението. И така, може би вие мислите, че това са символи. Аз обаче вярвам, че не са символи, че пия кръвта на Исус. И уния, които го правят небрежно, ще пострадат. Поради тая причина, че го правят небрежно, мнозина са болни, а и някои починали. Това са думите на апостол Павел. И въпросът е сега, че в превода на гръцки език пише хляб. Взема хляб и така нататък. Е, когато се молиме с Отче наш,
Какво казваме ние? Когато се ядат безквасните хлябове, евреите така ли се молят? Отче наш, който си на небесата, да се свети името ти, да дойде царство, да бъде волята ти. И безквасния ни хляб дай го нам днес. Има ли такова нещо? Не. И когато се моли за хляба, от нас са и за безквасния, и за квасния, и за всекакъв хляб, за се отнася. Отнася се за всекакъв хляб. Добре, има ли въпроси? Ако нема, ще се молиме. Има едно откровение сега се е дало за тия списъци, които ги чета по време на молитвата, че хората се насърчават и даже са усетили тия, които са си чули имената, че Господ ги посещава, макар да са там некъде в Америка или на Сингапур или некъде на друго место. Затова ще продължим да ги четем, особено на Господната трапеза, макар че доста на едре този списък и ще продължаваме да се молим за тия хора. Господ да благославя, защото така казват хората, че като чуят имената им, имената си, нали, те ни слушат по-късно, но вярата им се усилва. Усещат помазание, усещат присъствие. Помилвай Господи и се смили на Иван, който живее в Америка. И той усеща в един кой Димитър в Чикаго. И той усеща помазание и присъствие. Макар че е на хиляди километра от там. Сега първо, ако има въпроси по това, което говорихме, знам, че някои сте недоволни, но аз също може да греша, но се стараме да говорим истината и да не изопачаваме писанията, защото е страшно. Страшно е да се изопачава Словото на живия Бог. Казвам ви, преди доста години в една евангелска църква проповядваше един пастир, от който много съм се насърчавал. Много съм се насърчавал от неговите проповеди. И той каза, в Канагилейска Исус е направил виното на гроздов сок. Я станах и казах, брате, ама тук пише вино. Той каза, ако пише викам гроздов сок, няма проблем. Ще вярвам, че е гроздов сок. Ако пише, че е оранжада или кока-кола, пак ще вярвам, че е направил на оранжада. Но тук пише вино. И той стана и каза, както каза брат Петър Велев, Исус е направил в Кана Галилейска водата на оранжада. И аз чувам, за тия думи жестоко ще го накажа. Жестоко. И само след два или три дена сънувах сън, че дойдоха двама ангели, той беше на вона, сложиха му един чувал, така че го свиха му ръцете, вързаха му едно въженце и го закараха в двора на църквата. Там имаше едно дърво, което беше отрупано с плодове. Тази църква дава много плодове. И под плодовете стои един мъж. И ангелите го заведоха и го питат мъжа, имаш ли да му кажеш нещо? А той казва, брате, страшно нещо е да се изопачава Словото на живия Бог. Това беше. И след два дни съобщиха, че е починал от инфаркт. Казвам това, не си играйте с Божието Слово. Може да си играете с моя книга, негова книга, нещо написал той или някой друг. Може да се подигравате колкото си искате. Но това е Слово на живия Бог, на Твореца, на Господаря на Вселена. То не може да се нагласява по желанието на хората. По желанието на хората. Сега, една сестра се обади, поздравява църквата, също така сестра Нора, Норчето, също се обади, поздравява църквата и тя сънува тази сутрин. Чула и глас в пробуждането.
кръвта на Господ Исус Христос се очиства от всеки грех. Само това. Кръвта на Господ Исус Христос ви очиства от всеки грех. Защо? Тая сутрин го е чул. Защото ще приемеме Неговата кръв, ще ни очисти от всяка грех. Ако го приемеме, че е така, но ако го приемеме, че е символ, ако приемеме, че е гроздов сок, ако приемеме, че няма да ни очисти, не се заблуждавайте, гроздов сок не чисти грехове. Виното не чисти грехове. Кръвта на Исус чисти греховете. Кръвта на Исус чисти греховете. Ще се забавим малко, но ще ги прочетем тия имена, които нали сме ги казвали и друг път. Има ли нужди, брат Христо, въпроси? Има ли въпроси? Защото някои хора са още нещо за Господната трапеза. Дойдоха две сестри тук и седнаха и тук. И казаха, брат Петре, повярвахме в Господ, покаяхме се, взехме водно кръщение, редовно ходим на църква, дойде време за Господна трапеза. И брата, който носеше хляба, каза, ти говориш ли на непознат език? Не, нямам. Ти говориш ли на непознат език? Не, не може да участвате. Не може да участвате и сега ви питам, говореха ли на нови непознати езици апостолите, когато ядоха и пиха хляба и тялото на Господ Исус Христос? Говореха ли езици? Кой говореше? Ми никой не говореше. Проговориха на Петдесетница. И тия две сестри отиват в друга църква. Обаче в същото време посещават една домашна църква и се молят. Усърдно викат, Господи, унижаваме си така, унижават ни, не ни дава да участвам, Господна. Молиме те, дай ни тая способност, тая дарба да говорим на други непознати езици. И проговорихме на други езици. Но междувременно ние се оскърбихме от тая църква, от Божия църква и започнахме да ходим в друга църква. И като отидахме в другата църква, пастирът ни пита, говорите ли езици? Да, не може да участваш. Говориш ли езици? Да, не може да участваш. И те дойдоха, ето тук, седат. Какво да правим сега, имате го? Участвайте ви, сестро. Участвайте ви. Имате ли водно? Да. Покаяхте ли се? Да. Имате ли увереност, че са ви простени? Да. Му участвайте ви. Има ли някой право да забрани? Не. Брат Димитър, може да забраниш на някой да не участва? Не може. Не, бъде. Тук имаше църква в една къща, сестра Ваня знае. Ами как се казваш, той е брат, който водеше църквата тук на времето? Деян. Има Господна трапеза. Молиме се всички. Става един брат и казва, брат Деяне, той е брат, го видех на една светска сватба, затова няма право да участва в Господната трапеза. И брат Деян казва, аз не мога да му забрана. Ако ти имаш тая власт да му забрани, забрани му. Аз не мога да му забрани. Но айде да се помолим да видим какво Господ ще каже. И се молихме. Молихме се, Господи, този човек, дето е ходил на светска сватба, да участва ли в Господната трапеза? Свършихме молитвата, има ли видение? Има, двама души дигнаха ръка. Брат Ян казва, един да излезе вънка. Излезна вънка. Казвай, какво имаш от Господа? Чувам духа да казва, който от вас е страдал за него да стане и да му забрани. Да влезе други отвънка, на вратата го пита. Какво имаш от Господа? Който от вас е страдал за него да стане и да му забрани. И тогава го види, какво бе, брата, къде си ходил? Абе, братовчет ми се жени, бе, може да не отида да...
да почита братовчет ми се жени, бе. Какво като съм отидошъл на сватба? Какво престъпление съм извършил, бе? Ето ги тия. Това какво е това? Фарисейски квас. Фарисейски квас. Той ходил на сватба, он е на кръщане и вече край. Много грешен е станал. А ако го поразпитаме в Божието име да го закълнем, ще го питам това, дето говори, това няма право, оня няма право. Тогава ще видим неговите змийски номера. Затова, ако някой от вас е страдал, за някой от тия, които тук иска да участват, да стане и да каже не може. Ще се молим за изцелението на панкреаса. Предстои операция на брат Евтим. Банка. Сега ме изслушайте за панкреаса. Баща ми се разболе от рак на панкреаса. И дойдоха лекарите и казват: трябва да те оперирам. Баща ми каза: аз съм на 78 години. И като ме оперирате, да живея още 10 години, ама това животище. Я не се бъркайте на Господ в работа. След 3 месеци Господ го изцери. И той стана. Обаче, стана така, че му дадаха Святия Дух и говори на мен и каза: няма да му давате никакво лекарство, всички лекарства да си свърлят от къщата, защото едно лекарство може да предизвиква смъртта му. Обаче не ме послушаха, на мен и аз извърлих, каквито лекарства имаше. Дадаха му анализиен хенин, панкреаса се прасна, защото той беше гладувал 3 месеца. И когато отидах при лекара за смъртния акт, той каза: ако баща ти беше се оперирал, щеше да живее най-много един месец. Най-много един месец. А той живе 3 месеци. И когато говорих за това, че той е бил изцерен и че му е даден аналген хенин, от това е починал, може ли от аналген? Може ви. Баща ти е гладувал 3 месеца. Сипата на панкреаса се е изтънила. Аналген хенина е много силно лекарство. Когато е вземал аналген хенина, сипата се е пръснала, панкреаса е пълен с отрови, станало е отравяне, инфаркт и баща ти е си заминал от инфаркт. Така че не искам да му кажа не се оперирай, но това се случи с моя баща. Това ми казаха докторите, ако бехме го оперирали един месец. Но ние ще се молиме за нашия брат Евтим. Господ да го докосне и да го изцери. За изцерението от високо кръвно налягане на сестра Цветанка. Да се молиме за покаянието на моята баба Ровена. Брата и сестри, да се помолиме на Господ за освободи дъщеря ми от цигарите и да разреши проблема на големия ми внук Георги. Амин. Сестра Здравка. Иска ли да бъде освободен от цигарите? Да, той освободи. А? Да е освободи от цигарите. Ама тя иска ли? Иска, а, що ми иска, да. Добре, защото ние се молиме, той не иска да... Нали? Тук идваха. Едно момиче. Ами да ги изпърли от къща. Тук дойде едно момиче, молихме се за него, някакви проблеми. И баща ми казва: еми, да се молим за изцерение, да освобождение от цигарите. Аз викам: искаш ли това? Не, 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 не искам. Нема да стане. Разбирате, щом тя не иска, това е чародейство. Първата работа е да изпърли, да ги изпърли. За разходи на молитвен ден, сестра в Господ. Бог да я благослови, сестрата дава 10 лева за отопление. Димитър Ярчев, за изцерение на очите и зъбите. Сега, ти ме пита, сестра ми, аз се питах
И така, лекарството, което е употребила една сестра, имала перде, е в 100 грама вода разтваря една равна лъжица мед. Когато се разтвори хубаво, сутрин, вечер и обед, капе от този разтвор по 5-6 капки в едното и в другото око, в окото, в което е пердето. И тая сестра, когато отива да й прегледат, нали, лекаря, който е дал там някакви капки, се оказва, че пердето го няма. Но аз не мога да ти кажа да го правиш. Това го прави човек, който сам взима решение. Аз съм сигурен, че не капките са изцелили тая сестра. Ние сме се молили за нея, тя се е молила. И тук имаше една стара здравка, е там седеше, имаше пердета на очите. И тя отива при роднина, който е очен лекар. И той потвърждава диагноза. Отива при трети лекар, потвърждава диагноза. И се молиме за здравка. И тя слага някакви капки, за да озрее пердето. Обаче почва много да я сърби. И отива при очен лекар и казва: докторе, да не си объркал капките. Нещо много ме сърби тук, много ме боли очите. Дай да видя, гледам. Но ти немаш перде, бе, жан. Какво перде, бе? Ти ми даде диагнозата, ти ми даде капките. Нема го пердето. Капките ли го унищожиха? Господ! Сестра Цецка ще ми каже. Сестра Катя от Пловдив. Болно сърце. Молихме се, идваше се едно бастунче. Оправи сърцето. Обаче и двете очи в окаяно състояние. 6 диоптра има такива лещи и с още 6 не може да вижда. И когато е на конференцията, където се моли Осбор в НДК-то, сестра Катя казва на сестра Цецка: нещо светна по ухото ми. А тая каза: бе, мълчи да слушаме човека, какво ти е светно. Абе, нещо се свлече от другото. Абе, мълчи, бе. Отива си дома, взима Библията и почва да чете. Дъщеря й казва: това е невъзможно. Обаче тя отговаря: за човеците е невъзможно, но не и за Бога, защото за Бога всичко е възможно. И ние дадохме, отворихме така на посоки Библията и тя започна да чете наред и прочете историята с Нееман. Нали, знаете, е там с... трябваше да се потопи 7 пъти в реката Йордан. Така и оздравя. Господ го прави. И затова сега брат Димитър предлага на всяко наше събрание да му докосне Господ очите и да махне тия пердета. Но не мога да ви съветвам да правите такива експерименти с очите си, защото това са очи. Наташа, диабет след частична пареза на окото и се повреди окото и проблеми с краката. Наташа да пази диета и да се моли за диабета. Диабета е демон. Да се покаяме за сестра Катя. Има перде. Да се помолим. За сестра Катя има перде, но очите Бог може да ги премахне. Благодаря. Брате и сестри, нека се молиме за мен, да ме освободи от грипа. Благодаря ти, Господи. Амин. Помолете се за мен с дълбоко огнено възпаление на гърлото и кашлица, болки в главата. Ставите мускулите, гърба и десния бъбрек. Висока температура, сънливост, преумора, в
Трисане за изцеление се сестра Цветанка и кашлица. Взимайте мерки. Това е грип сигурно. Ще се молиме сестра Цветанка за пълно физическо изцеление на Йордан след инсулт. Благодаря на Бога за новата работа, руска. Благодаря на Бога. Благодаря на Бога за съпруга. Молиме се за Ели за съпруг и тя благодари, че си е намерил съпруг. За покаяние на моя дом и род, Александър. Амин. Подкрепете ме, молита, имам проблеми с сърцето, стомаха, Гергин. За Гергин се молим, имаме го списъка. Да се помолиме за съпруг на Франк Хейнрих и за децата на Анна Армела и Клайс Кристоф за спасение на душите и здраве сестра Анна. Господ да се смири за тия люди. И тук ще ги четем после по време на молитвата. Така, има ли някой да прослави Бога? Да каже, молихме се и Господ чу молитвата, благодаря на Бога. Или пък имате въпроси или отговори. Кажи се. Аз искам да благодаря на Бога и да го прославя, че със сестра Бог такова чудо направи, че съм тук между вас. Ние сме за кратко време, аз съм на гости тук в България, в Германия живееме. И затова това ми беше на сърце и на душата да дойда между брати и сестри, да взема Господна вечера, както се взима. И така врага се опита какви ли не неща да направи. Обаче Бог даде свобода, направи чудо на чудесата, така че да се намирам между вас за мен е... Да, благодаря на Бога безкрайно за всичко това и много се радвам, че съм между вас. Слава Господ да бъде с вас. В Германия има много семейства, но един брат Иван се обади и казва, бе брат Петър, натискат ме тук от църквата и казват, ти трябва да се определиш, или ще идваш в нашата църква, или ще ходиш на друга църква. Аз искам да обиколя и в други църкви, да не. Тук ще стоиш. Значи подготвят ме да воювам срещу другите. По въпроса, разбира се, че всеки е добре да си определи според характера му, според интелекта му, според това, което му харесва, да се избере. И затова има по-шумни църкви, има по-стабилни, по-сериозни, има студени църкви, има горещи църкви и всеки да си намери подходяща църква. Но помнете това. Не се съгласявайте и вие в Германия да ви учат да ставате мразищи християни. Да ви говорят да мразите католици, да мразите православни, да мразите баптисти или други. Християни са наши брата и сестри, които ще да са и откъдето ще да са. Исус ни заповядва какво преди да се отиде, какво каза на учениците. Обичайте се. Йоан каза, дечица, обичайте се. Обичайте християни. Но за съжаление има два вида християни. Мразещи и обичащи. Добре, ние от кои сме, не знам. Сега, кажи сестра Фидан. Аз така малко се притеснявам. По-силно да чуят, народа да чуе. Да, притеснявам, защото 4:30 ще дойдат да ни взема, защото тя оставила две малки дечица при нейна сестра. И тя искаше да вземе Господна вечеря, но не знам дали ще стигнем до този момент. Искам да прославя Бога. Преди известно време идвахме от Кюстендил с брати и сестри. Те си тръгнаха много освободени, много радостни. Аз тогава предложих нуждата за моя син, където се върна от Германия, за момиче. Че тя го излъга, че моя се оженят и така или иначе. Но ние тук се молихме за него, защото той отиде при момичето. Да живее там. Че това не е пътя да отиде при нея да живее,
трябва да живее по начин, по който Бог иска. Но той не ме послуша. Тогава се молихме за него, даже трябваше да помажем грешката, но брата каза, не мога да го помажа, защото той си живее в греха. Ами, но много бързо сина ми си дойде при мен. Просто нещата не станаха така, както той искаше. И сега да се молиме така, Господ да го освободи от безпокойство. Той изпадна в много голяма депресия, сега излиза от нея. Молиме се за него. Че няма да може да се ожени, така ли? И ми каза, той си остана и без работа, когато човек по собствените страсти си върви. Вика без работа, останах без момиче, взеха му и колата. И викам, това ти е за много сериозен урок, за поука, да разбереш, че не можеш типо да изкривяваш нещата, както казва брата. Има си път, по който трябва да минеме. Аз искам да споделя, защото може би някои хора не са чули за свидетелството, което 95-та година аз бях с много сериозен порок с алкохол и цигари и много жестока битка водих с тези пороци. И когато една вечер бях в къщи и се молих, казах, Господи, не мога да се справя нито с алкохола, нито с цигарите. Така съм викала към Бога, защото аз бях слаба тогава, около 40 кг не можех да се храня, нищо не можех да правя. И казах, Господи, ако ти не ме освободиш, аз не мога сама да се справя. Не ги искам нито цигарите, нито алкохола. И тогава една сестра ми беше казала за... Да. Нищо, нищо. Абе, народа да чуе. Брат, нищо може да не чуе. Ай. Ако се той гледа. Добре, добре. Да те чуят по целия свят. Да. Защото трябваше да извикам към Бог и казвам, Господи, аз не ги искам цигарите, нито алкохола, не мога да се справя с тях. Казвам ви, много, много такава тежка борба беше. Нещо страшно беше през нощта, ставах да пуша и да пия. И в един момент, когато извиках, плагах и Бог ме посети и ми даде три неща да му се доверя, да махна съмненията. И една сестра ми беше говорила за брат Петър Велев и даже имаше една видеокасета, където той говореше за съмненията. Но той каза нещо много важно, което аз се хванах за това нещо. Каза, докато е жив човек, има надежда, но съмненията са, които пречат да получиме това, което искаме от Бога. Но съмненията лесно не си отиват без да общуваме с Бог и да четем Неговото слово и да му се доверим. И тогава Господ ми даде, нали, да ме насочи да дойда при Него. Аз не го познавах, беше в младост едно. Отидох при Него и си казах, тук ще стоя, ако трябва и 3 месеца, обаче това нещо трябва да се махне от мене. И тогава те се молиха, сестрите, и той се моли, каза, сестра, изповядай всичко, което си правила от малка до сега като християнка, за да може Бог да те освободи, защото наистина, когато не изповядаме греховете си, как да донесем освобождение, как Бог да ни донесе освобождение. Изповядах тогава нещата, той се моли за мене, молиха се братите да даваха ми откровение, където съм се занимавал с окултни неща, например сме си играли с карти, уж гледаш на кафе, такива неща. Един брат каза, 3 бивола виждам, които отиват в морето и се дават. Това са окултните неща. Когато аз ги изповядах, Бог ги хвърля тези грехове в морето. И на другия ден аз си тръгнах, толкова ми беше леко и спокойно и аз разбрах, че съм освободена. И брата дойде след 2 седмици в Кюстендил. Той не знаеше какво се е случило с мен. Но аз тогава имах пак някакви задръжки и викам, сега ще отида, хем ще му кажа какво е станало и да се моля. Аз искам да кажа на хората, че има Господ, че Той е жив и Той върши чудо, Той освобождава. Отивам му казвам и той свидетелстваше в офиса в Кюстендил и каза, за какво се молиме, сестра? Каза, преди 2 седмици аз идвах при вас, вие се молите, Бог ме освободи от алкохол и цигарите. И той каза, ама Бог е извършил нещо много, защо не кажеш? Ми викам, аз ви слушах вашите свидетелства. И от този момент Бог ме изпращаше при него и много моменти имало. И даже и свидетелството той го помести в книгата Вяра изцеление чрез вяра в Бога. И много хора от Кюстендил повярваха. Хора от Махалата, той даже там беше ходил, занесе такава книжка. Влизаме в един магазин, сина ми да ни вземе яке нещо. И тя ми се усмихва. Викам, какво ми се усмихва? Познаваш ли ме? Вика, познавам те от книгата. От тях книга
Вика изцеление чрез вяра в Бога, пастор я бил дал. А дъщеря е била болна от рак и тя се е молила с вяра, така както Бог ме е освободил и дъщеря е била изцелена. Много са свидетелства, с които Бог направи и искам да бъдете благословени и викате към Бога. Където и да сте, аз даже бях спряла и на църква да ходя. Той каза, извикайте към мен и аз ще ви отговоря, ще ви покажа велики тайни неща. Бог е много милостив. Просто ви го казвам, че ние сме си врагове сами на себе си. Защото правим неща и след това обвиняваме, той е невиновен друг, не самите ние. Да се обърнем към Бог и да нека да бъдем искрени с него. Бог е да ги послуги. Така, разбрахме ли се как трябва да стане? Хвърля цигарите, вика пред Бога, идваш тук да се молиме, молиме се, църквата да се моли, Бог те освобождава, това е пътят. А вашите дъщери и синове не искат да дойдат. А вие пишете бележките само. Еми сина ми и дъщеря ми да ги освободи Бог от цигарите. Еми не става. Той трябва да извика самия той. Искам да бъда освободен, загивам, умирам. Сега виждате, говорят по телевизията колко народ в България е болен от рак на белия дроб. И това причината на голяма част от това заболяване са цигарите. И когато стигнат вече до ножа, до кокала, тогава ги фърлят цигарите. Значи може. Имах първи братовчет, който му казал, бе, не се трови с тано трова, бе. Фърли го това, не го дишай. И да умирам, ще го дишам. Събират се всеки вечер. Купуват, пращат там един младежник, купи една бутилка гроздова пиеха и всеки вечер след работа са пияни. Абе, батенка, ще си загинеш, матин. Абе, нема и да пие, да не пие пак. Не мога, бе, не мога. Разбираш ти, не мога да фърля ни цигара, ни алкохол. Получи инсулт. Обаче се запази, не можа. Т.е. инфаркт, но изведнъж отказа цигари, отказа алкохол. Можеш ли? Мога. И нали казва, че не можеш? Нали казва, че и да умръш, па ще пиеш и па ще пушиш? Не ме е страх от смъртта. Страх ме е да не се парализирам. И той е малкият ми син, а той беше толкова сина му. Да не се оплаши. И точно така стана. Както са ходили в градинката, братовчет и пада, умира детето на 6-7 години и го вижда как баща му умира. Всяка вечер грозданка, цигарите една след друга. Разберете го, вредите на себе си. Ние като ги говорим тия работи и Господ ви ги говори, че не трябва да го правите, не, ние си поживеем. Това живот е цигара след цигара. Деца, ученички, запапкали цигарите, нямат ли родители, нямат ли близки. При мен имаше един ученик на квартира. Аз бех на село. Прибирам се, мирише целият апартамент на цигари. Абе, търся тук, там нещо, той скрил зад телевизора една дървена паница, така пълна с фасове. Абе, Слави, какви са тия фасове? Идваха едни приятели тук. Идваха едни приятели. Викам, аз ще кажа на баща ти. Еми, кажи му, аз не пуша. Казах на баща му, той е началник на гарата в долу камър. И като ми видя, вика, пребърках му панталоните вътре, цигани, запалка. Да викам, Славчо, чи са тия цигари, бе? Ами за един приятел, бе. И какво търсат твоя джоб, бе? Какво търсат твоя джоб? Виж какво? Нито ще те наказвам, ти си ученик. Пълен отличник. Завърши медицина. Стана хирург. И сега сърцето му едва ходи. Плачо, едва върви. Защо? Е, от цигари. На един приятел с цигари. Обаче родителите, бъдете по-строги, внимавайте, огледайте децата си какво правят. Е, сега всички пият, сега. И те родителите го правят. Когато пият, детето е на 3 години, дай му да си сърдне, вика да не му стане нещо. И какво ще му стане? Какво ще му стане от алкохола да си сърдне? Добре, има ли друг някой да прослави Бога? Кажи.
преди известно време поръчах, обадих се на една фирма, да, на изплащане от тези нутер булет. Обаче след като ми го доставиха, вече бях одобрена, аз започнах да си казвам, ама защо го взех, по-добре с тези пари да си купа дърва, два кубика, вместо той нутер булет, и се обадих, че искам да го върна. А в договора пишеше в срок от 2 седмици мога да го върна. Обаче те започнаха да ме разубеждават. Ма защо, госпожо, ама нали толкова искате? Викам, не, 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 не ми трябва. И казва, ще ви се обадим. Обаче не ми се обажда. Аз обадих на една сестра и започнахме да се молиме в молитва на съглазие, да ме подкрепи. И 7-8 дни така все се обаждам, ще ви се обадиме до вечерта, след 2 часа, след един колко време. И се сещам както седа така, ама притеснена, за бедната вдовица, която беше много настоятелна, която отиде при праведния съдия, нали, той не искаше да отдаде правото, но тя понеже много настояваше. Викам, я ще настоявам, въпреки че ми е неудобно, те не ме виждат. Изражението на лицето не ме виждат, само ме чуват. И благодаря на Господа, успях с Негова помощ. Слава на името му. Дойдох, казаха ми адреса най-после, къде да го върна. Платих само 3,20, за да го върна. По почтата, иначе на куриер е много по-голяма цената. Благодаря на Господа, че успях да го върна. Ма какво е това, аз не разбрах. Билети за сокове. Истинско сокове като... Сокове си изкладчка, да. Добре, там се дигат други ръце. Кажи, брат. Ама той внутри булет отдолу пише Magic Bullet, магически куршум. Внутри булет значи хранителен куршум, а отдолу пише магически куршум. Така че всеки да си внимава. Магически куршум. А кажи там, че... Искам да благодаря на Господи, да го правя предпората, защото истина градата ви, в десната града от 15 години, има бучка колкото един лев голяма. И всяка година, даже на 6 месеца, се налагаше да ходя на доктора, за да ми правят изследвания, да следят тази бучка, какво се случва с нея. Лекарката ме изпрати на преглед на онкологията, защото имаше съмнение, че това нещо не е добро и трябваше да бъде да си прави следване. В крайна сметка не стигна до онкологията, но доктора, който ме прегледа, каза, че това, което вижда, не е опасно и нещата така останаха всъщност. Преди няколко месеца започнах сериозно да ходя на църква, даже вие сте се молили тук за мен и в други църкви. И тук преди 2 месеца беше случайно почнах да напипам градата си и установих, че бучката я няма. Дори не съм усетила повече това нещо, но благодаря на Бог, че ме изцелил това нещо. В момента няма абсолютно нищо. Тази бучка, която толкова години съм носила, я няма. Това е пътя. Общението е в Христа Исус участва във всеки грях. А вие? Молете се дъщеря ми, молете за сина ми, ами да дойдат тук, да почнат да ходят. На друга църква не е въпросът тук да ходят, но там където се събират християните, там е Святия Дух, там е Бог. Кажи. Ами да се молим Господ да прави така да съм по-смирен, защото аз не съм добре с нервите. И ходих на изследване при 3 дена и една жена ми каза, там той на компютъра ги хваща, ще каза едно метално, егенето си каже с химиките имена. И ми излиза, че с главата няма оросяване на мозъка. Това е лошо, като нямаше оросяване на мозъка и това простата. Но аз вярвам, че Господ ще ме изцели. Аз не вярвам на лекари, в принцип. Никой не съм вярвал даже. Друг? Няма. Да се изправим. Господи Исусе Христе, Сине Божий, ако некои е болен и не може да стои прав, да седи. Ние вярваме, че Ти си тука преди нас, преди да се съберем, защото казваш, двама и трима където са събрани и Ти ще бъдеш там посред нас. Ние Те молиме, Исусе Христе, Сине Божий, Ти си тук с Твоя Дух, Ти виждаш и знаеш всичко.
преди да бъдат написани тия нужди, ти ги знаеш. Но ние пак ще извикаме към тебе като вдовицата и те молиме да се смириш за всичките тия нужди. Да, Господи. Молиме те да ни поръсиш с твоята кръв и да ни очистиш от всяка неправда. Амин. Да ни освободиш от всяка лоша мисъл. Да, да ни освободиш от дух на отмъщение. Амин. Да ни освободиш от дух на лъже пророчество и духа на Антихриста. Не, Господи. Та когато пристъпваме към Твоята кръв и към Твоето тяло, да бъдем очистени, осветени и Твоята кръв, свята кръв, да влезне в очистен съд. Алилуя! Помилвай ни, Господи! Молиме Ти, мини от глава на глава и от сърце на сърце. И изцелявай и премахвай главоболия. Милост, изцелявай панкреаси. Да, изцелявай жлъчки. Алилуя. Изцелявай бъбреци. Изцелявай бели дробове, черни дробове. Изцелявай генитали. Да, изцелявай простати. Да, изцелявай кости и стави. Алилуя. Изцелявай мускули и жили. Амин. Изцелявай кожни заболявания. Алилуя. Изцелявай душевни заболявания. Милост, Господи, мини от глава на глава и посети всеки един от нас. Да, омини с Твоята кръв и целини в Твоите рани. Да, Господи. Молиме Те, смили се за Гергин. Има проблеми с сърцето. Изцели сърцето му, изцели стомаха му. Изцели гръбнака му. Господи, помилвай го. Молиме Те, Господи, за Франк. Помогни му да си намери съпруга. За него, за неговото здраве. За съпруг. За съпруга мени. А, съпругата му. И за децата му Анна Армела. Молиме Те за Кланс. Христов, за спасение на душите, за здраве и на Анна. Смили се, Господи, и подари покаяние на целия дом на Александър. Смили се и дай се, а благодарим Ти за това, че Ели си е намерила другар. Молиме Те за съвършено изцеление на Руска, пълно физическо изцеление на Йордан след инсулт. Молиме Те за сестра Цветанка, Господи, изцели гърлото й, премахни болките в главата, изцели ставите и мускулите, изцели гърба, изцели десния бъбрек. Молиме Те, свари температурата, освободи от преумора, освободи от трисане и сънливост, съвършено изцели на сестра Цветанка. Господи, милост за тая сестра, която има проблем с грипа и цария от грипа. Амин. Молиме Те за сестра Катя, Господи, има перде на очите. Смили се за нея, стопи и унищожи пердето. Амин. Молиме Те за брат Димитър Ярчев, който има проблеми с очите и зъбите. И цари очите, и цари и зъбите. Амин. Слава да бъде на името Ти. Амин. Молиме Те за дъщерята на сестра Здравка. Ето тя иска да бъде освободена от цигарите, нека да извика, но може би трябва и да дойде и тука. В църквата да се помолиме за нейното изцеление, ако може, ако е тук в България, защото доколкото знаме в Германия. Молиме Те за Наташа, болна от диабет, Господи, моля Те, изцери очите й. Също така и краката й, диабета поразява очите и краката. Молиме Те за изцелението на сестра Цветанка от Банка с високо кръвно налягане. Докосни се, Господи, до сърцето й, до кръвоносната система и нормализирай кръвното налягане, ако това е дори на такава
основа на психична основа и цели съвършено и духа, и душата, и тяло. Молиме Ти за брате в Тим, Господи, докосни се до панкреаса. Ти царяваш всяка болка и всяка немощ. Господи, милост, Господи, и цели панкреаса, ако има запушване, продухай го, ако има някакво образование, стопи го и унищожи го. Милост за брате в Тим, Господи, помилвай го, Сине да видно смени се за Него. Благодариме Ти, Господи, за тия хора, които са се опадили, че като сме се молили ги, само сме ги споменали и те са усетени, помазани и целени. Ние те молиме за Александър, за Евгений, за Павлина, за Росен, за Радостинка, за Ели, за Румяна, за Елеонора, за Йоанна, за Мариана, за Аделина, за Иглика, за Тане и за Миглен. Искат, Господи, всичките тия наши брата и сестри да създадат семейства. Помогни им, Господи! Мило за сестра Цецка, Васил, Иво и Антонет. Мило за сестра Ваня, синовете, дъщерите и зетевите. Милост за Димчо, Гергана, Ваня, Димитър, Красимир, Неделин, дом, дъщери, зетви и внуци. Помилвай ги, благослови ги целия им дом и род. Милост за Панталей, Теменушка и Христо. Милост за брат Минко, за съпругата му, за роднините, децата им от Троян. Милост за Пламен, Нева, Веса, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Емануела, Християн, за пълно и царение. Молиме Ти за Мария, дъщеря, син, внучка, за Радослав, за Димитър. Молиме Ти за брат Иван, сестра Мария, Тервел и Йордана. Молиме Ти за Георги, Теменушка, Петя, Ралица и Павел. Молиме Ти за Йоанна и Кирил. Молиме Ти за Ценка и Емил. Молиме Ти за Яни от Бургас. Молиме Ти за Цецка и Николай, за пълно освобождение на Николай. И за изцерение на сестра Цецка. Молиме Те за Снежанка, има проблеми храносмилането. Молиме Те за сестра Марта и особено за Николай, развържи го от бесовете. Молиме Те за брат Мариос и изцерение от Горна Оряховица. Молиме Те за Стефка, оперирана от Варна. Господи, да няма осложнения. Молиме Те за Мария, Надежда, Ивана и Лили, моля Те и цели ги и помилвай ги. Господи, Ти знаеш какъв е проблема там. Молиме Те за Елена и тримата и синове болни от шизофрения. Молиме Те за Методи, майка му, баща му и сестра му. Молиме Те за Светлин, дома и чадата му. Молиме Те за Атанас, за освобождение от шизофрения. Милост за сестра Бойка, за изцерение на и благословение на дъщери, зетове и внук. Молиме Те за брат Тодор, за пълно изцерение на и благословение на дъщеря му. Амин. Молиме Те за Николай, след операция от апандисит, е депресиран, за освобождение. Амин. За опазване на сестра Паришка от и царена от рак, Ти и цари, Господи, опази здравето и сега. Молиме Те за Виктор, дом и чада. Молиме Те за Мария от Мексико. Духовно и физическо и царение. Господи, тя е попаднала под влияние на някакъв индианец, който я учи, че самоубийството е решение на проблема. Моля Те да я освободиш от дух на самоубийство. Молиме Те за Виолета, за дома и родствениците, за Стефка, съпруга и децата, за Бойка Колева, за изцерение, за благословение и работа, за Страбогина, за дом и чадата й, за Цветелина и Валентина, милост за Йордан, Господи, краката й, говора му и целия му дом освободи от тая проклетия. Развържи Иван и Пепа и децата й. Молиме Те за Слави и Руми. Молиме Те за Маргарита, за здраве и благословение на дъщерите й. Молиме Те за Снежана и Анелия.
за съвършено очистване и освобождаване на Анелия, да я видим между нас, Господи. Освободи от дух на страх. Дух на страх напусти тялото, ума, сърцето и дома на Анелия. Отивай там, където Бог ти определил място. Молим те за Красимира, за Ицерение. Молим те за Галя, дъщери, зетови и внуци, за брат Петър и майка му. За сестра Христина, с домашни палки за Георги, за сестра Иванка от Етрополе, за пълно Ицерение. Благодарим ти за Дона от Добрич и те молим за, пълно Ицерение и опазване на Ицерението. За Снежанка, болна в коляното. Молим ти за брат Никифор, деменция, за сестра Цветена, дископатия и ушипяване, за Лилиана, шизофрения от село Дивотино, благослови ги, брат Никифоре, може би около 90 и над 90 години, но укрепи силите и здравето му. Молим ти за Валентина, за пълно Ицерение и освобождение. Благодарим ти, Господи, виждаме, че тя започна да се възстановява, раздвижиха се ръцете, краката. Молим ти за пълно Ицерение да се изправи, да дойде, да свидетелства за това чудо, което ти върши с нея. Молим ти за Невена, която е в Германия. Болки в гърба и в кръста и цария и помилвай, Господи. Молим ти за Емилия, щитовидната жлеза, Радостинка, щитовидна жлеза, сестра Елена за Ицерение на очите, брат Димитър и Емилия, също за очите, Мария, Паркинсон, Розалия, Васил, Кристина, молим те за Розалия и цари и помилва и развържи от този пяс, който измъчва. Милост за Боремира Цветомир, Кристиан и Ценка, милост за брат Христо и царение на вените, болки, краката, молим те за сестра Нина и Радослав, молим те за Кристина, освобождение от алкохол и цигари, молим те за Доротея, освобождение от цигари, молим те за Иван от Ветрен дол. Господи иска да върши Божията воля, но няма сила, немощен е. Дух на немощ напусти, брат Иван, отиви там, където Бог ти оправил място. Било за Христина, майка на Мариана, за изцеление и за вразумяване. Молим те за брат Христо, 10 годишен страда от бесъние. Милост за Георги, освобождаване от наследствена обремененост. Милост за сестра Райна, болки в колената и припада. Молим за Полина и царение на очите. Молим те за Петя, духовно просвещение. За Михаела, Татяна, Донка, Мария, за дете. Господи, ние сме свидетели на много жени, които ти благослови с чада. Нека и тия жени, Михаела, Татяна, Донка и Мария да бъдат благословени с чада. Молим те за Митко, опериран от за възстановяване. Милост за тия двама неразумни братя, Станислав и Александър, които заплашват сестра си, че ще я убият. Молим те за Величка и за Тодор от Бургас, болни от шизофрения. Господи, помилвай ги, сине Давид, усмири се за този народ. Молим те за Мариан от Велико Търново, благодарим ти, Господи, че има подобрение, но те молим за пълно Ицерение, за Кънчо и майка му, за Тодор. Освободи го от главоболи на трапчеви мисли от Герман. Молим те за Петя съвършено Ицерение на коляното и окото. Молим те за Стоян на сестра Таня, освободи го депресията. Молим те за Надежда и Виктор, благодарим те за изцелението на Надежда, сега те молим и благослови ги с детенце, Господи. Молим те за Наско, Деси и Михаил, молим те за Валери и тримата му синове и съпругата му, молим те за Методи, молим те за Георги, Димитър, молим те за Никола, молим те за Ана, Румяна, Мишо и Тодор, молим те за Натка в Пловец. Господи, смили се за Румяна, има някакво заболяване, ти извърши чудо на изцерение в живота и сега отново те молиме да изцериш.
Милост за Петя, титовидна жлеза. Милост за Илия, титовидна жлеза. Милост за Роси Ганева, титовидна жлеза. Молим те за Йосиф и Калинка от Балчик. Милост за Йосиф. Има малко подобрение в Израел и сестра му Хилда. Молим те за Юлия от Плевен, за Сашка от Плевен, за Петка и Алтън от Алтън и от Добри. За Кристина Емилия, Теминушка Николай и Антуанет от Диабет. За Таня, за Георги. Молим те за Стефан от Макоцево, за Стефка. Биполярно разстройство, за Ана от Паркинсон, за Кирил, Елена, Владимир и Кирил. Молиме те, развържи Кирил от демона на хазарта. Молиме те за Мери, Димитър, Иван, за внуци и правнуци. Молиме те за Василена, за защита. Молиме те за Валерия и Церени, освобождение. Молиме те за Цветан, за съвършено и Церени и победа над проблемите. Молиме те за Василка, за Ицарени. Молиме те за сестра Васка. Молиме те за сестра Имела, за сестра Сарка, за Динка, за Димитър, освобождаване на Димитър от натрапчиви мисли, царяване краката и ставите на сестра Динка. Молиме те за сестра Кичка от Хасково, освободи от депресията. Молиме те за брат Павел и сестра Теодора, върни ги в кошарата си. Молиме те за Русица, Йонка и Ангел. Милост за сестра Верка, нормализирай кръвното налягане и вразуми Симеон. Молиме те за сестра Здравка и Цири, слуха, зрението и болките в кръста. Милост за Антуанета. Господи, смири се за тия хора, които са далече от нас, но ти си Бог отблизо и Бог отдалече. И затова те молиме за тях. Смили се, благослови и помилвай Явор, Ан, Мири, Филип, Еди и Калино от Питсбърг, Веселин, Валя и дъщеря от Далас, Тексас, Калинка Ковачева също от Далас, от Тексас, Методи, Панев и двете му дъщери от Синсинати, Охайо, за Ангелина Ангелова от Калифорния, САЩ, за Димитър, Станка и Кери от Чикаго и Кирил от Чикаго, за Николай, Диана, Йоника, Христо и от Сингапур. Молиме те за Никола, Русица, синове, снахи, внуци от Чехия. Молиме те за Валентина Посино, съпруг, синове и снахи от Лион, Франция. Молиме те за Ради, Иванка, Василеви от Гърция. Молиме те за Мария Штурм, за децата и внуците и в Хамбург, Германия. Молиме те за Навена Пенчева, Вейден в Германия. Молиме те за Антуанет Димитров, Германия. Молиме те за Славка Янкова в Хамбург, Германия. Молиме те за Методи Николов, Германия. Молиме те за Наско Деси и Михаил, Германия. Молиме те за Иван и Стела в Германия. Молиме те за Хилта Леви в Яфо, Израел и за брати Йосиф. Молиме те за Хавина, баща, майка, баба и дядо в Лондон. Молиме те за Петко, Васил, Вълко, Снежанка и Онета в Англия. Молиме те за Йортан и Красимир в Швеция. Молиме те за Георги в Финландия. Молиме те за Валери, Юро и синове в Германия. Молиме те за Георги и семействата им в САЩ. Молиме те за Тодор и Кери Вилар. Молиме те за Петко, брат Петко Вилар. Молиме те за Таня в Швейцария. Господи, благодариме ти за това чудо, което върши с нея. Тази водсъчна змия, която беше убила цялото и тяло, сега останала само около лицето й. Стопи тази водсъчна змия, Господи. Това чудо да стане в Швейцария, сестра Таня. Молиме те за Райна, Сашко и Яни в Канада. Молиме те за Мария в Мексико. Господи, помилвай сестра Руска за отказване от цигарите, мисля, че е в Германия. Молиме те за Хосе Реча. Има сърдечни проблеми, лекарите не могат да разберат откъде идват тия проблеми. Господи,
Това е един млад човек, който е бил бивш наркоман и сега работи за между наркоманите. И ти го потрея с голема сила, но дявола иска да го съсипе и цари сърцето му. Превъхни, Господи, проблемите на Хосе. Господи, цари го. Молиме те за всички тия люди. Ти си мощен, всемогъщ Бог, отблизо и отдалече. И си в състояние, Господи, всички тях да ги благословиш, да ги цариш, да ги помилваш, да ги пазиш, да им помагаш. Молиме те за всички наши сънародници по целия свят. Пази ги, защото са странници в чужди страни. Пази ги, помагай им. И на ония, които са в отеснение, помогни им да се приберат от домовете си, в родината си. Молиме те, опази България от разбойници, от краци, от убийци. Вразуми, Господи, тия наши съди и прокурори, които са много милостиви към престъпниците. Молиме те да запазиш страната ни и народа ни от влияние на лъже Христи, на лъже пророци, на лъже учители. Господи, молиме те за децата на България. Ето виждаме, Министерство на просветата им тъпче главите с лъжи и измами. Все още тая Дарвинова лъжа се разпространява в българските училища и никой не може да спре тая лъжа. Ето ти казваш, че лъжците ще горят в огненото езеро, то е втора смърт. И не си дават сметка учителите и тия, които са в Министерство на просветата, за къде са се напътили с тия лъжи. Ние те молиме, защити децата, дай им мъдрост, дай им, Господи, ум, Христов, да не ги объркват с тия фалшиви учения. Моля те за тия, които са измислили в Министерство на просветата и говорят за библейски легенди на децата, да се свестат и да се опомнат и да ги изметеш от Министерство на просветата. Постави там хора, които обичат българските деца. Тия човеци мразят децата на България и се стараят да ги унищожат с тия лъжи. Моля те да ги очистиш оттам. Господи, ти ми обеща, че ще изпратиш небесно воинство в България. Втори път ми ги показваш. Това воинство да отиде в Министерство на просветата и да ги измете антихристите оттам. Господи, молиме те за децата на България. Молиме те за войници, за полицаи, за всички ония, които имат проблеми и има опасност за живота им, в службата им, в работата им, да ги пазиш и да им помагаш. Молиме те за нашите брати и сестри, които пътуват по пътищата, по море, по въздух. Помогни им да стигнат до место назначението си. Молиме ти за нашите домове, опази от кръци и разбойници. И сега желаем да ти се помолиме, Господи, с молитвите, с които Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия. Защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца,
преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде со слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и в Духа Святаго Господа животворящия който от Отца и Твоя Комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците в една пята вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, моля те, освети тези дрехи. Всичко се освещава чрез Словото Божие и молитвата. Тези дрехи присъстваха на това Слово, което говорихме и четохме. И ние сега те молим да осветиш тези дрехи, когато бъдат поставени върху телата на братята и сестрите, да се разпръснат всички болестни, зли и нечисти духове. В името на Исус напуснете телата им. Напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им, отивайте там, където Бог е определил място за вас. Амин. Така, ако има някакви видения, откровения или нещо друго, заповядайте напред, влезте тук. След това пак ще продължим. Когато казвам Отче наш, само ще ми казвам, аз съм го проверял, казваме името Твое, а тук си пише Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство. Така е записано. А не името Твое, не знам. Казвам името това, ако пише твоето име. Може да се боли, ама аз обръщам внимание. Така е записано. Дойде името ти. Ами, това е написано, ама в другото евангелие има по-различно. Има разлика. В двете евангелия има разлика. Малко евангелистите така са го записали. Сега зависи къде слагате ударението. На името. Да дойде Твоето име. Да дойде Твоето царство. Да бъде Твоята воля. Ако ги обърнем обратно, да дойде царството. Да бъде волята ти. Нали? Ударението да пада върху това. Нема значение дали отпред, дали отзад. Така е записано, той казва. Силова на вярата, също сега, като се казва, Духа Святаго. Това якане е малко, как да ви кажа? Духа Святаго. Някак си не звучи на български. Това е староруско, това е славянско. На руски звучи. Ема те руснаците също на славянско. Имаме си българска дума, Светия Дух. Аз обръщам внимание, по който се заслуша, заслуша. Който брат Тодор каза, че може да се каже Дух Свети. Дух, но това е, има падежи и на български е Святаго. И на български е Святаго, когато има някакъв падеж. Те падежи са отпаднали, но преди това ги е имал. Аз съм зле с граматиката,
но ми прави впечатление, мисля, че не е правилно, пък вие разсъждавайте. Брат Петър, а брат Тодор каза, че може да се каже Дух Свети. Без проблем. И така и така съм започнал с тия основни неща. Ти добре спомена Йоанна 13 глава. А преди празника Пасха. Това преди аз не беше ми светнало, сега го мисля така. И тук нека не пише в тази 13 глава, вземете яще тялото ми, вземете пийте кръвта ми. Значи, минето на краката е съвсем, тази вече е било за минето на краката, но не е за Господна трапеза. Нека не пише, вземи тялото ми. Трябва да внимаваме. Освен това, това не е грешка, че брат и сли тук вече над 20 години тази сграда, има минене на крака, аз съм участвал в това нещо и пише Господ, така казва Господ. Защото ви дадох пример да правите и вие, както аз направих на вас. Истина ви казвам, когато не е по-горен от господара си, нито пратеникът е по-горен от онзи, който го праща. Като знаете това, блажени сте, ако го изпълнявате. Значи като както си свикли от Божия църква си мият краката, които са блажени. Ама ние като не сме, не сме блажени, ама има други блаженства. Те не ги съдим, но да се внимава, както брат Петър каза, за Господното трапеза не трябва да е заедно с това нещо. Това, което казах е, че това, което апостол Ян говори, той не говори на Пасхата, а говори преди Пасхата. Докато тримата евангелисти, Матей, Марко и Лука, говорят, настана денът на безквасните хлябове, настана Пасхата. А Иоанн говори преди Пасхата. Миенето на краката е било преди Пасхата. Това го разберете и прочетете си Йоанна 13 глава, ще видите, а преди Пасхата. И сега, понеже имало вечеря, ми те всеки ден са вечерали апостол, да не е имало само една вечеря. Те всеки ден са вечерали. И на една от тия вечери Исус им е измил краката, а не на Пасхата. Това е заблудително учение, в което се говори по евангелските църкви, точно на Пасхата Исус им е измил краката. Не е верно това. Йоан 13 глава не говори, че има Пасха. Той говори, че е станал преди Пасхата. Преди Пасхата. И това е няколко дни, защото това е 13 глава. След това има събитие в 14, 15, 16, 17 глава. И тогава 17 глава идва, когато е била Пасхата и когато Исус се е молил в Гецсимани. А това време е минало известно време. Така че не е на самия ден, разберете. И тук според за Йоанна, нали, цитират Йоанна и казват, Пасхата е била, Господната трапеза е била преди Пасхата. Нема такова нещо. Тримата евангелисти говорят, настана денът на безквасните хлябове. Настана денът на безквасните. Какво се яде в дена на безквасни хлябове? Какво се яде? Безквасен хляб. Душа, която яде кваса и хляб на дена на безквасните хлябове, трябва да бъде унищожена. А Исус, точно той ли ще наруши закона? Точно той ли ще го наруши? И апостолите са го нарушили. Настана дена на безквасните хлябове и те са яли кваса и хляб. А и тримата говорят, че са приготвили Пасха. Приготвили Пасха. Исус казва, иска да ям Пасха. Иска да ям Пасхата. Той я ял, 30 години е ял тая Пасха, не е само сега. Той винаги е ял тая Пасха. И кога я ял? И с какви хлябове е ял? С квасни хлябове ли е ял? Точно той ще наруши закона. А масово се говори и пастири, и проповедници, и не знам какви, и владици, че е ял квасен хляб. Разберете ме, вземете, проследете ги тия неща и вижте как. Проследете ги и вижте. Затова ви казвам, може да ядете кваса и хляб, да се молите Бог да го благослови, може да ядете бисквити, може пасти да ядете и Бог ще ги благослови.
Но отложване на Господна вечера с такива неща е светотатство. Това е положението. Това е кощунство с кръвта на Исус. А вие каквото искате това правете. Аз ви казвам свидетелство. Един пастир с голем авторитет, Господ му ликвидира само за тия неща. Като каза, нали, това не е така. Не е така, ама е така. И проповядва фалшиви учения. Знам и за други пастири, които пострадаха, защото казаха, ние сме изследвали и това е така. Но не е така. Има Божие Слово. Не може, това е Бог, разберете. Не дейте се игра с Библията. Внимавайте какво слушате. Сега има едно ново учение. С Димчо четем една така дебела книга, толкова голема. Аз съм окото на Бога. Абе ти ли си окото на Бога? Аз съм окото на Бога. Аз съм не знам какво. Аз съм милионер. Аз съм, а нищо не си. И отиваме с него преди да... Какво беше? Беревирци. Беревирци. И написал на стената. Аз съм това, аз съм от това, а умирам. Умира от глад, умира от сиромашия. Аз съм милионер, аз съм. Какво си бе, човек? Какво е? Това е фалшиво учение, това е лъжа. Това е учение на лъже пророци и на лъже учители. Не ги приемат, идват от Америка. Но това ли е в Америка? Сигурно в Америка има много хора. Дойде, казвам ви Осборн, тук станаха и царени, ние сме свидетели на тези царени. Ама идват и такива фалшиви учители. И затова внимавайте, Исус казва, ще се навъдят много фалшиви учители. С моето заминаване, казва апостол Павел, ще се явят какви люти вълци, които няма да щадат стадото и ще го разпърсват. И точно това правят тия вълци. Разпърсват стадото. Искам да ви кажа и това за... Нека ние имаме, нали, малко спорове с сестра Ваня за кръщаването на децата. Документирано е. 1954 година излиза заповед в Съветския съюз да не се кръщават деца, дети и младежи. Има го, Димчо го е, да не се кръщават. 1954 година. Това идва и в България. Това идва и в България. И тогава пастирите почват да говорят. Да станат на възраст, да станат пълнолетни и тогава да се кръщават. Това е заповед от Москва, да не се кръщават децата, запомнете го, ето той излиза наяве вече. Защо да не се кръщават? Защо да се лишават дечицата от благословение? Защо да се лишават? Защото така казва партията. Така казва партията, да не се кръщават. И тогава, точно 54-та година, почва масово гонение тук в България. Изследвайте и ще видите. Пастири в затвора, трима на доживотен затвор, четири свещеници католически са осъдени на смърт. Около 200 православни свещеници са избити, защото не се покоряват на тая заповед. Тайно кръщават децата по домовете и така нататък. И сега пастирите от дамбоните. Деца да не се кръщават, младежи да не се кръщават. И това е заповед на Москва, 1954 година. Сега излиза наяве. Разбрахте ли ме? Кръщавайте си децата, не ги лишавайте от благословение. Лишавате детето си от благословение. И точно на тия пастири, Димчо ще ви каже, при него работи един син на пастир. Не иска да се кръсти. Не иска. Ние сме свидетели. Нали знаете става какво идваше тук? Баща му пастир на 50-та църква във Варна. Не е кръстен, ето на какво да рече. Психиатъра, то от време на време. Назарев дъщеря му. Ходи като... Не знае от къде на къде да отидеш. Жената ние помагаме с каквото можем. Но тая Валентина, дето я посещаваме. Това е фалшиво учение. Това учение е съборило, тя е парализирано. Изпращам толкова пари. Давам ги на Бога, да ми се върнат, как беше,
10 000 кратно, да минат през Вселената и да ми се върнат 10 000 кратно. Това е лъжа, фалшиво учение и тя е парализирана, тя се надига лека по лека. Напълнена се е къща с такава литература. Ще дадеш 10 лева на някой сиромах и иска да ти се върнат 1000. Няма как да стане. Тая нощ сънувах сън, то има някакво значение. Това аз никога няма да го направя, но сънувах баща ми. Явно това е Господ, не е баща ми, защото вече аз съм до коленото. И носа две пачки пари и казвам, тате, ето ти, искам да си купа твоята ливада. И той бутна парите така. Това, което брат Христо каза миналия път, ако некои дава пари, за да спечели благоволението на Бога, за да бъде изцерен или нещо друго да стане, това няма как да стане. Защото Бог казва, Израилю, всичкото злато е мое, всичкото сребро в вселената е мое. Какво ще ми дадеш? Кошутите, добитъка, всичко е мое. Какво ще ми дадеш? Защото хората си мислят, че давам това, това, това и Бог е задължен. Не е задължен, мое да даваш и нищо да не получиш. Защо? Защото го даваш с такъв мотив. Нали, си дам, да ми се даде. Даваш го от сърце, за да помогнеш на сиромаха, на гладния. За това да ето, тук на Рождество ли дадахме на някои сестри, които имат проблеми с материални. И аз виждам една сестра във видение вечерта, че е захапала в устата си едно парче хляб и е много благодарна. Благодарна. За такъв човек, като му дадеш да благодари на Бога, и Господ го вижда. Верно, че има и хитрици. Знаете, на Точна гара почнаха да си казват хората, брат Петре, аз те лъжа, аз не съм Николай, аз съм Танчо, обаче те си отговарят. И тогава аз имах откровение. Внимавай с тия хитрици на Точна гара. Внимавай с тех, не им давай. Разбрахте ли? Така че, така е. Всичко е Божие. Но не се заблуждавайте. Ще давам десятък, това ще бъде, Господ ми е дължен. Но не ти е задължен. Не ти е задължен Господ. И той не се впечатлява от нищо Господ. Впечатлява се само от изповедта и казваш, Господи, аз съм един голям бокум. Аз съм един грешник. От това Бог се впечатлява. И те прави. Какво те прави? Праведник. Чрез неговата кръв. Ставаш праведник. Ставаш порядъчен, достоен човек. Ако се криеш, няма да стане. Няма да стане. С пари не става. Не се купува Божията благодат с пари. Аз не съм да си помислил нещо и от баща ми да купувам ливада. Но така ми се дава да го кажа, защото миналия път брат Христо каза, някои хора си въобразяват, че като дадат пари насам натам и ще им се простят греховете. Няма да стане. Господ не му трябва пари. Не му трябва. Добре, брат Христо, давай натам. Не разреши да завърша с Евангелието от Йоанна, 13 глава. В Матея, Марка, Лука каза, разчупи и даде, вземете яще моето тяло. Взе чашата и каза, разделете помежду си. А тук не каза така. Взе един залък, потопи го и каза, ето това ще ме предаде. А това е друга вечер, бе, брат Христо. Ама точно това искам да... картината е ясна. Абе, брат Димитри, имало ли е манджа на Господната трапеза да затопат с... да затопат? Какво затопат? Те са вечерали. И той е затопил и е дал. Има, това е разликата. Ама до сега не го разбирах. Посланието на апостол Павел към коринтяните, първото послание, там се описва точно какво Бог прави Господне вечеря. И той казва, предадох ви това, което и прие. Кое е приел апостол Павел? Той не е бил на Господне вечеря с Исус Христос. Значи той му го предал. Той му е казал това, 11-та глава. Как да се услужва Господне вечеря?
и той описва в своето послание към коринтяните 11 глава. Прочети там и не дей тигате въпроси по това, което извън слово. Да, ние само уточняваме, че до сега не съм разбил. Ама то пише, то пише за миене на крака, но не е в деня на Господната трапеза. То го пише, но го пише Йоан, пише, че измием краката. Но то беше друга вечера. Това не беше Господната, разберете. Приключи. Край. За Гергин. Да. Виждам една ръчна количка, като тия сенопко. Ама какво има в количката, нямам. Ръчна количка, сенопко. Бута ръчна количка. Не, само количката ми. А, виждам само количка. Не знам. Сестра Цветанка. Сестра Цветанка. Грипа слушай. Е демон. Грипа е демон. Така чувам това казвам. За мен съм го изпитал, това и съм го разбрал чест. За брат Димитър Ярчев. Има проблем. Ама за тебе не става? О, аз мисля, че у нас. Не. За тебе. За брат Димитър Ярчев чувам. Да се моли и за сила на духа, душата и тялото. За сила? За сила. Моля се. Так, чувам се. Моля се. Ефтим. Ефтим. Пак една количка виждам ръчно. Ама не виждам кой ме в нея. Ефтим от Банкя. Кой даде? Да. Ами има някаква кавга около вас нещо. Има ли човек, с който да се карате? Простили ли сте на всички човеци около вас? Има ли някой да не сте му простили? Да ви е направил някакво зло? Има. Трябва да му простите. Господи, Исус прости, биха го, и той им каза, не знаеш какво говорят. Господи, прости. Сестра Марта и внук. Чувам, чакам дела на покаяние. Добре, като се обадиш и им кажа. Дух на немощ, мисля, че беше Иван. Магаре, едно дърво, една бичка и почва да реже от него. Дух на немощ, да ви... Не, брат, ама е бички. Ти обикновено го търпиш, някакви материални работи. Който не дава добри плодове или пък материални неща. Това е на магарето дървото. Може да е, да, на магара е сложено дърво. Не се режу. Има нещо, увлича се в материалните неща. За Стефан от Макоцово. Мирният договор, пълно покаяние. Има го, ама... И... Ама чете и Дан Браун. И няма да стане. Не може мирният договор и Дан Браун. Нека ме чуе Стефан. Ама ние трябва да знаем. Какво ще знаете? Ще знаете богохулници да хулят Господ Исус Христос и ти ще ти седи в къщата. Ето брат Димитър каза какво представлява. Обречени на унищожение, без право на помилване. Вие, които държите Дан Браун в домовете си. Обречени на унищожение. Защото това са богохулства, това са неща, които използвам случай да ви кажа на една сестра от Пловдив. Е дадено видение. Тя вижда как от домовете на християните, от домовете на християните изкачат разни предмети, различни неща. И горе се образуват две фигури. Едно на телец и едно на свиня. И чува глас. Разгневяват ме християните с техните идоли. Разгневяват ме християните с техните идоли. Домовете на християните е пълно с идоли. Ей ще ви кажа един чу. Отиваме в някой дом. Всичко съм очистила. Всичко съм очистил. Почваме да чистиме пълно. Пълно по 3-2-3 турби с неща, които не бива да седат във вашите домове. Тя си отиде май тази фиданка
Отиваме в нея, Димчо паща една малка книжка. Оп! И чете. И вика, не може да се прочете това, вижда. Марсоти и хули против Дева Мария, против Исус, против това в... Ама отде да знам. Ама задължен си да знаеш какво държиш в къща. Задължен си да видиш какво имаш в къща. Прегледайте си къщата. Защото ще дойдат вируски. Вчера също видях една армия. Една армия, всички облечени в снежно-бели дрехи. Нямат очи, нямат уши, защото главите им са в шлемове. Идва една огромна армия, която ще почне, както ми се каза, верижно изтребление на плевели, бурени, търни и будили. Това ще се случи в България. Верижно изтребление на плевели, бурени, търни и будили. Всеки да си прави сметката. Очистете домовете си. Очистете докато е време, защото после и да чистите няма да има полза. Ами да знам какво казват астролозите, ами да знам какво казва Петър Дънов. Ама какво има да знаеш, бе, изфърли го от къщата си. Добре, натам. Когато каза отблизо и далече, покажи милост и почна да изреждаш. Да. Още преди почна да изреждаш имената, пак чувам мирен договор, пълно покаяние. Те го правят заедно с нас, това отричане, ама трябва да има по-отделно да си видят греховете. Това мирен договор е да видят какво са правили. Добре. И още едно имам тук. За вършната змия на това, това момиче. За вършната змия там, дето останало съвсем малко. Да, да, да. Виждам, брат Петре, шубър и знаеш, начертени се очертава така две вертикални, една хоризонтална, дава да. Размер. Да. Е толкова колко останало още нещо. Още малко останало. Еми ще продължим да се молим за тази сестра, това е, не могат да обяснат хората, по тялото ѝ се появява една водсъчна змия. И това е материя, която излиза от тялото и не могат лекарите нищо да направят. Нищо, чудаци, не е възможно, откъде може да дойде. Явно според нас е, това е магиосничество, нещо, някакво... Черно магиосничество, но слава Богу, че останало съвсем малко върху лицето ви. Аз за тази жена имам една бяла змия, която се движи. Тънка змия, но се движи бяла. Може да има около нея някой. За Катя, която има проблем Катя. С перде на очите, виждам една предното стъкло на кола, обаче чистачките са отгоре и се движат. Да, има някои коли, на които чистачки. Ами и може би трябва да се поддържат очите. Не знам, в чистота. В... За дъщерята на сестра Здравка за изтерение виждаме една ограда от тънки летви. Много тънки летви, които са заковани с по-дълги летви. Тая ограда се намира на една зелена морала. Не знам какво ще рече. Ами не знам. Трябва може би да се огради от света. Във света ли е дъщерята? Обича ли светските работи? Модите, обича ли модата? Не чувам. Не чува. Дъщеря ти обича ли модата? Модата обича ли? Какво да обича? Модата. Са кипри. Дъщеря ти? Да. Не съм много убедена, не знае аз. Не знаеш? Как може да не знаеш дъщеря си? Е, тя в чужбина. Рисува ли се, гласи ли се? Дукар? Не. Носи ли такива обици, пендари? Златни предмети. Обици, не. Ти малки ли имаш, вече съм забравила и без обици ли беше. Пръстени понякога носи, иначе не се рисува и не се лакираме. По най-вечер ни казаха, че една жена в трамвая е имала много хубави златни обици и един някакъв там е фанал и е дърпал и шел да й откъсне ухото тук, но не е успел. С тия, дето се кичат с златни обици, да не закъсат по трамвайте, защото търсят злато.
Моя добре. Близка ми каза, че си откъснали ухото. Откраднали са и обицата. Заради една обица си разкъсал ухото. Един грабнал и обицата и е скъсал ухото. И е откраднал обицата. По-натам. За всички, които имат някакви проблеми, ти да почнеш да изреждаш много хора, но първата група бяха такива, които искат... Брат Христо ще каже, че за съпрузи. За съпрузи, не за партньори, не за другари. Виждам един светло кафяв кон, навърху него конник с бяла риза и със светла шапка галопира. Не знам какво беше кафявия кон. Това е някакъв дух. Силен дух за рижия кон, знам, за белия кон, за черния кон, но кафявия кон все пак не е чиста сила. За болните от шизофрения виждам един мъж, който държи пушка с снайпер и се цели, ама не е стрелял още. Има проклятие върху тия, които са болни от шизофрения. Или те са клели, или родителите са клели, или те са ги клели. Явно там трябва да се разчупват проклятия. Изповед, отричане от родови проклятия, за да могат да бъдат освободени. Махало на часовник за Мария, която е в Мексико и иска да се самоубива, така се движи махалото. На тия големите часовници, които са до стената. Само махалото виждам и се движи. Дано Господ да я защити. Да духне страх на Анелия. Малко момче. Се държи, то това може да е и люлка на дърветата, слагат ни въжета и слагат или дъска, или кръгла пръчка и някой се люле. Обаче това момче държи пръчката така с ръце и пак се люле. Самата люлка е по-къса. Люле е някакво духче, я люле. Така. За болни хора с проблеми в щитовидната жлеза. Виждам една зелена маслина. Има черни маслини, има и зелени маслини. Една маслина виждам. Питаха една гъркиня на 119 години, мисля, че беше. Какво се хранила? Маслини, лук и маслини. Това ми е храната цял живот. Може би маслините имат някаква лечебна. И те правят това, олиото, нали? Олиото. Маслините ги пресоват. Но може да означава и плод. Трябва да дадат плод, като християнки. За брат Христо. Значи виждам го да дига малка тежест. Штанга, така обаче е сложил зад врата и дига, става и кляк с тази штанга. За краката. За краката, ако искаш здрави крака, трябва да кляка с штанга. Това е верно. Има е верно, една штанга и с штангите клекаш и ставаш. Клекаш и ставаш. Първо го правиш без штанга, а след това и с штанга. Ако искаш краката, той кара колелото. Колелото е друго. Жени, които искат да имат деца. Виждаме една жена в горнището и е светло, има светла бяла кърпа, държи бебе. Ще има някой, който вярват,
за Кирил. Първо за Мариан в Велико Търново. Скиор, който се спуска. Еми парзалят го, пак го парзалят. Там стана голема война с него за една книга, каква беше там на Дънов. Не, тя е на някакъв много голем човек. Абе изсвали тая книга, Господа ти цари, бе. Надигна се е така, на количката се надигна. Той не може да мърне пълен троп, 14 години. Не може да мърне. Надигна се, изсвали книгата да те... Не, тая книга е на един много важен човек. И после е имало някакви разправи, скандали, защо ние сме му казали свърли книгата. Ели книгата, ели здравето. Това е. За българи, за българи в Швеция. Краси и Данчо. Бегач тича. В спортно облекло, къси да тичат за здраве. И юнашка фанелка тича. Светли дрехи са. Светло-сиви дрехи. Таки. Добре. За тази сестра в Швейцария, която казах, че виждам змия, бяла змия, която се движи. Не се увива никъде, просто се движи. Ами борба, трябва да продължа. Надигнала е леко глава и се движи. Така, за съдии и прокурори в България, които оправдават виновни и осъждат невинни, горко им. Така, за Министерството на образованието, в което, ковене четиви закони. Понеже съм ходил в Министерството на образованието и знам коя е сградата, ами тя се срути цялата. Това е на Ларгото от дясно, на партийния дом, цялата сграда се срути. Там е инцидент. И за дрехите отрупани са с вишни. Върху дрехите има вишни. Телите дрехи са покрити с вишни. Ще има плод, ще има плодове на тия, които ги приемат с вяра. Друг, има ли? Това ли? Да, ако съм пропуснал. Брат Димитре, заповядай. Че скоро участваме Рождество Христово. И ако при това припомнение на Рождество Христово не го свържем с неговата служба, която извърши на Голгофския кръст, значи пропускаме много неща. Защото един голям писател, драматург, вие го знаете, Шекспир, казва, че ние сме артисти всички и участваме. Но една драма има завръзка, започва с нещо, има развръзка.
разрешаване на проблемите. Нашата драма започна в Едем. Там стана завръзката. Човекът престъпи Божия закон и Бог казва: наказанието е това, но ще има избавление чрез семето на жената. Там завръзката започна. Че семето на жената ще смаже главата на змията. Развръзката стана на Голготският кръст. Там се разреши проблемът, но той започна с Рождество Христово. Ако Христос не беше се родил, нямаше да има Голготският кръст. Христос се роди заради Голготският кръст. Той дойде, за да ни спаси и да понесе наказанието. Има една нова хубава песен, която има в новите издания на евангелските църкви, от Съюза на църквите, и тя разглежда именно точно този момент. Свързва Рождество Христово и самия страдание, което Господ Исус Христос понесе. Църквата номер е 136 на евангелските. Остави дом в небеса и в бедна ясла се роди, на всички стана слуга и нов живот ни подари. Ти си наш Бог, слуга и цар. На всички ни си ти откри този живот, който ни подари, нека за теб да бъде дар. И колко сълзи проля, скръпта раздра сърцето ти, но волята на Отца прие и взе товара ми. Виж раните как горят, на свята жертва те призвам, Творецът на целият свят и прикован, умря сам. Нека в моя живот да служи както служи ти, за мен пример бъди, Спасителю и Господи. Ти си наш Бог, слуга и цар, на всички нас ти се откри. Този живот, който ти ни подари, нека да бъде на тебе дар. Ако честваме и се радваме за Рождество Христово, а не видим сянката на Голготския кръст, ние сме пропуснали същността на нещата. Господ иска да имаме знание за Него, знание за Господа. Да го познаваме. В книгата на пророк Иеремия ни четем, Господ казва за людите: но който се хвали, нека се хвали с това, дето разбира и познава мене. Че съм Господ, който извършвам милост, правосъдие и правда на земята. Мъже в това благоволя, казва Господ. Иска да го познаваме. Какво сме ние? Вижте, Господ дава една характеристика за нас, за своите люди. И ни читаем в същото книга на пророк Иеремия, 4 глава. И ни читаем 22 стих. Аз като прочетох тази глава преди няколко седмици, казах: дали па ние не сме същите, от които Бог се оплаква. Защото в
това е четвърта глава, книгата на пророк Иеремия, 22 стиха, четох 9 глава преди, пак книгата на пророк Иеремия. Защото моите люди са безумни. Не ме познават. Глупавича деца нямат разум. Мъдри са да вършат зло, но да вършат добро не умеят. Бог иска да го познаваме, да растем в познаването на Господ Исус Христос. И затова Той ни е оставил три неща, с които иска да действа в нашия живот. Тези три неща са благодатни средства, които Бог използва, за да растем в познаването на Господ Исус Христос, за да растем във вярата, да се усъвършенстваме, да не седим на едно и също място. Първото нещо, което Господ използва, това е Словото. И ние честваме Неговото раждане. Словото стана плът и живя между нас. Видяхме славата Му, славата като единродният от Отца, пълно с благодат и истина. И тая благодат ние получаваме от Господ Исус Христос. И това Слово е сам Господ Исус Христос. Той дава и определя как Словото действа. И ние казваме, Христос се моли за нас и в Неговата молитва записан в 17 глава Евангелието на Йоан казва: освети ги чрез Твоето Слово. И какво казва? Твоето Слово е истина. Това Слово е истина. Всичко извън Словото не е истина. То са човешки умувания, човешки решения. Човекът решава така, мисли, че така е добре, но то не е Божие Слово. Бог подкрепя и ръководи чрез Словото си. Бог иска да размишляваме върху Неговото Слово. Между скоби ще ви кажа една опитност с младежите. Преди години беше, ние се събирахме в малки салон и в често пъти в църквата и разглеждахме Словото. И започнахме от трима души младежи. И Господ почна. Стигаме до 25 души. Разглеждаме Словото. Но на някой му хрумна идеята да разгледаме книгата на Джон Бъньян, Духовната война. Книгата е много хубава, но не е Божие Слово. И после постепенно, людите почнаха да си намаляват. Стигнаме пак по същото лъже, откъдето започнах, викам, връщаме се, разгледаме само Божие, нищо друго. Защо? То е Божие Слово. То ни освещава. Освети ги, казва, чрез истината. Твоето Слово е истина. Божието Слово е истина. Нищо друго. Другото е човешки постижение. Но Твоето Слово е истина. Това го казва Христос. Нещо друго прави Словото Божие в нас. Казва, ви сте чисти чрез учението, което ви говорих. 15 глава на Евангелието от Йоан. Вие сте чисти. Чрез кое? Чрез Словото, което Господ ни говори. Значи, Словото ни чисти, Словото ни освещава. Четете ли Словото? То ни чисти, то ни освещава. Тук ние често говорим и брат Петър повтаря: очистете домовете си,
Ама ние пречиме на тези слушатели, които отиват при пророк Езекиил. Знаете ли какво каза Бог? Те идват при тебе, вика, като един, да чуят сладка музика, която ти им свириш. И ние идваме тук и говорим, и очистите домовете, е добре, очистите домовете, ама не си чистим домовете. Но сладка музика да чуваме, идваме тук, нали? И защо се оплаквате, че сте болни? Защо? Да тук слъдеме, ще се помолиме и малко е това добре и това ни действа в ушите. Но Словото ни чисти. Словото ни освещава. И като изправим живота си по Словото, какво става? Еми няма да има болест между вас. Така казва Бог. Това е Неговото Слово. Ама ние не го вярваме. И то тук се проявява точно това. Предавате нуждите си пред църквата, всички се молят и след това идвате пада, се молят за същото нещо. Значи вие не вярвате в Словото. За какво искате тогава тук да се молят, като не вярвате в Словото? Смятате, че специално ако брат Петър се помоли за вас, ще стане. Ако не се помоли за вас, а църквата се моли за вас, няма да стане. Ами това не е вяра в Словото. И така, Твоето Слово е истина. Това Божието Слово ни чисти от всичко. Ама трябва да го вярваме. Друго нещо, което Бог е дал като благодатно средство, за да израстваме във вярата, това е молитвата. Молите ли се? Редовно, не от време на време. Оставете си специално време за молитва. Вечер или сутрин. Ние от дома сутрин се моли, всеки различно минава. Кой както излиза едни по-рано, други по-късно, всеки си се моли сам. Но вечер всички. След вечер. Една глава от Божието Слово. И след това молитва. И завършваме всички със Отче наш. Това е всяка вечер. Няма та вечер, пак Боже, друг. Няма вечер. След вечеря, веднага. Ако вечеряме в 11 часа, в 11 ще бъде молитва. Но ако вечеряме в 9 часа, в 9 часа бъде молитва. След края вечер, без изключение. Това е завещано от моят баща. И аз го поддържам. И това върви. И малките, които присъстват, и те присъстват на това домашно богослужение. Молитвата, това е благодатно средство, което Господ е дал и го използва, за да растем в познаването на нашия Господ Исус Христос. И накрая, това е Господната трапеза. Това е благодатно средство, което Господ използва, за да я растем във вярата. Общуване с Господа. Това се извършва в църквата. Не дейте смята, че вън от църквата може да растете във вярата. Измамвате се. Защото вътре в църквата Бог действа със своите дарби, които са дарени в църквата. Защо? За усъвършенстване на светиите. Но те са вътре в църквата. Не можеш да си вън от църквата и да се усъвършенстваш, защото ти не общуваш с църквата. Ти тогава не общуваш с Христос, защото Христос е в църквата си. И Той е, който ръководи църквата. Ние видяхме в първата глава на Откровение какво. Седем светилника и какво? Христос между тези светилника. Христос е в църквата. И Той действа с тези благодатни средства и тези дарби, които е дал, с цел да се усъвършенстват светиите.
за да го познаваме, за да не станем, да не бъдем глупови деца, които твърдят, че са вярващи, а пък не изпълняват онова, което Бог им е казал. Той ни храни. Как става? Хлябът. Аз съм казвах, истин се с хляб, слезал от небето. Който иде този хляб, няма да огладне. Който пие, няма да ожедне. Хлябът, това е плътта на Господ Исус Христос. Ама той го казва, не аз. Който иде плътта и пие кръвта ми, има вече и живот. Така пише Христос, така го казва 6 глава на Евангелието от Йоан. Точно, ясно Христос говори, без уподобяване, тук няма как да упречим Божието царство, няма как да го представим, тук буквално казва, аз съм хлябът слезал от небето. И след това казва, хлябът, че това е неговата плът, че кръвта е кръвта е неговият живот, който едех плътта ми и пие кръвта ми, има вечен живот. Това е, което казва Христос. И всичко това, за да връщем познаването на Господ Исус Христос. Хлябът ни освещава. В едно свято нещо не може да има друго. Не може да има болест. Не може да има, защото е осветено. И сега, ако има някаква болест у вас, като вземем от хлябът, каже, Господи, това е твоята път, тя е съвършено здрава. Всичко това, което в моето тело моля, да бъде очистено чрез твоята благодат и то ще го извърши веднага. Ако вярваме, че Той е Словото, че Той е истината, че Той е този, който предлага себе си за нас. А кръвта ни очиства от греха, прощава греховете и ни дава вечният живот. Това е, което ни е дадено. И Господ иска църквата да си спомни за всичко това. И тук искам да прочета няколко стихове от посланието на апостол Павел към коринтяните, което става въпрос тук за някои неща. Това, което апостолът писа тук, е това, което Христос му е предал. Да не казва, получи го от този апостол или от онези. И ни четем първото послание на апостол Павел към коринтяните, 11 глава. Защото аз от Господа приех това, което ви предадох. Че Господ Исус през нощта, когато беше предаден, взе хляб и като благодари, разчупи и рече, това е моето тяло, което е разчупено за вас. Това правете за мое възпоменание. Така взе и чашата след вечерята и рече, това е моята кръв на Новия Завет, което се пролива за прощаване греховете на мнозина. Колкото път едете този хляб и пиете тази чаша, възвестявате смъртта на Господа, докато дойде Той. Това е, което му е предал Христос и това предава на това е Господната трапеза. Нищо друго. Всичко друго
е извън Господната трапеза. Може да го правим, но то не е същността на Господната трапеза. Това е, което Христос е предал на апостол Павел и той го предава на нас. Нищо друго. Може да правите всичко, какво да искате, но то не е същността на Господната трапеза. Какво казва апостол? Точно това, което Христос извърши на вечерта, когато бе предателен. Ни четем в Евангелието от Матей. И като едеха, Исус взе хляб, благослови и го разчупи, и като го даваше на учениците, рече: вземете, ясте, това е моето тяло, взе и чашата след вечерята и рече: пийте от нея всички, като това е моята кръв на новия завет, което се пролива за прощаване греховете на мнозина, но казва, че от сега няма вече да пие от този плод на лозата до ни ден, когато ще го пие с вас нов в царството на моя Отец. И като изпяха хим, излязоха на Елеонския кълм. Амин. Брат Христо, може да се помолиш. Слава на Отца, Сина и Светия Дух, сега, винаги и във веки веков. Амин. Да се разпръснат всички врагове на Господа Исуса Христа, ако по един път са дошли по седем, по десетата ще бягат. Амин. Благодарим Ти, Господи Исуса Христе, Сине Божи, че Ти си Цар на царете, Господ на Господарите, има всяка власт на небето и земята. Алелуя. Благодарим Ти, Господи, че Ти си Алфа и Омега, началото и краят, първият и последният, живееш до вечни векове, имаш ключовете на смъртта и ада. Алелуя. Благодарим Ти, Господи, че Ти си пътят, истината и животът, и никой не дохожда Ти от царство чрез Тебе. Благодарим Ти, Господи Исуса Христе, Сине Божи, че Ти си възкресеният и животът, и който вярва в Тебе, ако и да умре, ще оживее. И никой, който е жив и вярва в Тебе, няма да умре до века. Благодарим Ти, Господи Исуса Христе, Сине Божи, че Ти си хлябът на живота, и който дойде при Тебе, никак няма да огладнее. И който вярва в Тебе, никак няма да ожаднее. Благодарим Ти, Господи Исуса Христе, Сине Божи, че Ти си изворът на живите води. И който вярва в Тебе, сам ще стане извор на жива вода. Благодарим Ти, Господи Исусе Христе, Сине Божи, че Ти си светлината на света, и който се следва, няма да ходи в тъмнина, но ще има светлината на живота. Амин. Благодарим Ти, Господи Исусе Христе, Сине Божи, че Ти си единствената врата на спасението, който влезе през Тебе и ще влиза, и ще излиза, и паша ще намира. Благодарим Ти, Господи Исусе Христе, Сине Божи, че Ти си добрия пастир, който даде живота си за всички нас. Благодарим Ти, Господи Исусе Христе, Сине Божи, че Ти умря на Голготския кръст за прошка на греховете на всички човеци. Биде погребан, но възкръсна в третия ден според писанието за оправдание на всички, които вярваме, и те първо ще повярват и ховават на Тебе. Благодарим Ти, Господи, че Ти понесе на Голготския кръст всички наши болести и немощи. Благодарим Ти, Господи, че Ти изпраща Словото си Ти ни, и то ни изцелява. Благодарим Ти, Господи, че Ти прощава всичките ни беззакония и изцелява всичките ни болести. Благодарим Ти, Господи, че Ти понесе греховете ни на дървото, така че като сме умряли за греховете, да живеем за правдата, с чиято рана ние се изцелихме. Слава на Отца, Сина и Светия Дух, сега, винаги и във веки веков. Амин. Господи, молите, изпълни ни със сила отгоре, за да може да устояваме в пътя, истината и живота, който си Ти, Господи, и предвид предстоящите неща, които има да се случат на тази грешна земя. Амин. Амин. Седнете. Това е заповедта, която Христос даде. Аз винаги с един страх се движи в този свят. Защото Господ определя службата на свещениците. Устните на свещеника трябва да дават знание. От неговите уста людите трябва да очакват закона.
защото той е представител на Господа на силите. И страхът е там, че Господ казва на този, който е много отдадено, много ще се иска. А този слуга, който е знал волята на Господаря и не е изпълнил, ще бъде много убит. И аз съм един от тези, които ще бъдат много убити. И затова се страхувам да не се отклонявам от Божието Слово. Аз имам мнение за много неща, но Господ не се съобразява с моето мнение. Той се съобразява с своето Слово. И това искам да го знаете. Брат Петър може да си спомни, ходихме едно младо семейство, Никола Атанасов. Той го няма сега, той си спомня там след Орловия мост надолу. Жената и мъжът, брат Никола Атанасов, неговата жена Марта, племеничка на пастир Данил Игнатов. Болни, нещо в главоболие или какво беше. И ние предлагаме жената да сложи кърпа на главата. А тя каза, аз имам мнение по този въпрос. И що ми имам мнение? Добре. Молихме се. Мъжът оздравя, а жената не се. Молитвата беше същата за един и за другия. Резултатът беше различен. Имам мнение, и аз имам мнение по много въпроси, ама Господ се съобразява със своето Слово. И затова съобразяваме с Божието Слово. Господ казва, това е моето тяло, това е моята кръв. Повече умуване тук нема. Аз така приемам Словото. Господ казва, значи така е. Ама дали е така, той е. Това е Божието. Той е. Дали аз ще го приема или няма, това не зависи. Той е. Дали аз го приема, не зависи от мен. То си е Слово Божие. Христос е нашия Спасител. Това е Неговото тяло, това е Неговата кръв. Повече няма умуване тук. Той е. Христос казва, че е така. Що? Твоето Слово е истина. Ако вярваме в Него, значи трябва да вярваме, че Той говори истината. И това, което казва, е истина. И така, ние се молим, а Бог освещава. Хлябът вече е осветен чрез Слово. Четохме от Божието Слово. Сега ще се помолим и Господ го освещава. Как става? Не знам. Но той казва, че става. И щом става, той го казва, значи говори истина. Аз приемам, че той говори истина. Това е моето тяло, това е моята кръв. Бог да ни благослови. Приемаме го, както той ни е дал. И сега, както ви казах, ако имате нещо увредено в тялото, помолете го. Приемете го като Божие Слово. Казва, Господи, това е Твоето тяло, то е съвършено, то е здраво. Ако има нещо увредено в моето тяло, молите се да го премахнеш, да го възстановиш. Благодарим Ви, слава Твоето. Това е, което може да кажа. И ще видите, че Господ действа. Действа въз основа на нашата вера, че ние приеме това Негово Слово за истина. И така, през нощта, когато Господ е предаден за хляб. Благодари, разчупя, че вземете ящи. Това е моето тяло, ето за вас.
Отче святый и праведный, благодарим Ти за скъпоценната жертва на Твоя възлюбен Син, който дойде и понесе нашите грехове и нашите престъпления и умря на Голгофския кръст, проля кръвта си заради нас. И сега Ти се молим, Отче благи, в Неговото име, както Неговото тяло бе възнесено на Голгофския кръст, така и ни възнесяваме този хляб и Ти се молим. Благослови освети хлябът. Благослови освети людите, които ще вземат. Да наистина да бъде за нашето изцеление. Амин. Защото Ти казваш Словото си. В Неговите рани ние се изцерихме. Благодарим Ти. Слава на Ми. Благослови освети хлябът. Благослови освети людите, които ще вземат. И Ти се молим, Отче благи, ако има нещо повредено в нашите тела, като вземем Твоето тяло, Господи, всичко това, което е вредено в тлата ни, да бъде съвършено, усилено за слава на Твоето. Благослови освети хлябът. Това моли в Твоето. Амин. През нощта, като Господ е предаден за хляб, благослови, разчупи, рече, вземете и ящите. Това е моето тяло, което за вас е. Тялото на Господ Исус Христос, което за нас бе. Ящите с благодарност сърцата и душите.
толкова бе погрозяло лицето му, повече от лицето на който било човек. И образът му от образа на който от човешките синове му. Така, той ни отвори устата си. Пред него царещите замълчат, защото ще видят онова, за което им се е говорило. И ще разберат това, което не са чули. Кой е повервал известието и на кого се открила мисълта Господня, защото израснал пред него като отрасъл и като корен от суха земя. Нямаше благоблазай и то приличие, да да го гледаме, нито красота, да го желаем. Той бе презрян, отхорен от човеците. Човек на скърби и навикнал на печал. И като човек, от когото отвръщат хората лице, презрян бе и за нищо го не счетох. А след вечерята Исус взех част благослови рече, пийте от нея всички. Това е моята кръв на Новия Завет, което се пролива за прощаване греховете на мнозина. Нека да благодарим за чашата. Очи святи и праведни, благодарим ти за тази скъпоценна кръв, която от твой възлюбен син, заради нашите грехове. И сега ти се молим, Отче Благи, благослови освети чашата. Благослови освети людите, които ще пият. Тя наистина да бъде за прощаване на греховете ни. Защото ти казваш словото си. Кръвта на Сина му, Исус Христос, ни очиства от всеки грех. Благодарим ти, слава му. И сега ти се молим, Отче Благи, както ни удостояваш да участваме в трапезата на твоя възлюбен син. Ти да ни удостоиш да участваме в неговата слава. А молим в неговото име. Благослови свети чашата. Благослови свети люди, да пият от нея. Амин. След вечерята Исус взе чашата, благослови рече, пийте от нея всички. Това е моята кръв на Новия Завет, което се пролива за прощаване греховете. Кръвта на Господ Исус Христос, който нас бе пролит, пийте с благодарност и душите си. Много юнци ме обиколиха, силни васански бикове ме окръжиха. Отвориха срещу мене устата си, като лъв, който граби и леве. Разляш се като вода и разглобяха се всичките ми кости. Сърцето ми стана като воск. Разтопява се сред вътрешностите ми. Силата ми изсъкна като черепка и езикът ми прилепна до челюстите ми. И ти си ме свял в пръста на смъртта, защото кучето ме обиколиха.
тълпа от лудейци ни обкръжа. Прободоха ръцете и нозете. Мога да преброя всичките си кости. Хората се взират в мене и ме гледат. Разделиха си дрехите ми и за облеклото ми хвърлиха жреб. Но ти, Господи, да не се отдалечиш. Ти, сила моя, по-бързо да ми помогнеш. Избави от меч душата ми, живота ми от силата на кучето. Избави ме от уста на ава и от роговете на дивните богове. Ти си ме послушал. Съкруши сърцето и страдам. А чаках да ми пожали някой, но нямаше никой. И от тишите ли не намерих. И дадоха ми жлъчка за ядене и в жадата ми ми напоиха с отзета. Той наистина понесе печалта ни и със скърбите ни се натовари. А ние го считахме за ударен, поразен от Бога и наскърбен. Но той биде наранен поради нашите престъпления, бит биде поради нашите беззакония. На него даде наказанието до краща нашите пъти и с неговите рани ние се изцерихме. Всички ние се заблудихме, като все отбихме се всеки своя път, а Господ възложи на Него наказанието на всички. Той бе внедяван, но смири себе си и не отвори устата си, като агне, водено на клане, и като овца, което пред стрикачите си не издава глас. Така, той не отвори устата си. Чрез обвинителен съд биде гавна, а кой от неговите рот разсъждаваше, ще биде отсечен от сред земята на живите. Поради престъплението на моите люди, върху които трябваше да падне удар. И определиха гроба му между злодеите. Но по смъртта му при богати, защото не беше не извършка неправда, нито имаше измама в устата. Но Господ благоволи той да бъде бит, предаде го на печала, като направиш душата му принос за грях. Ще види потомството, ще продължи дните си и това, което Господ благоволи, ще успее в ръката. Ще види плодовете от труда на душата си и ще се насити. Правят ми раб, ще оправдая мнозина. Много-малко, от тези души. Тихо. Пред ми служител ще оправдая мнозина чрез знанието им за него. И то ще се натовари
беззаконите. Затова ще определя дял между великите. И той ще раздели корист със силните. Защото изля душата си на смърт и към престъпници биде почистен и живце. Малко. Защото взе на себе си греховете на мнозина и ходатайства за престъпниците. След вечерята евангелист Матей е записал и спяха хим и излязоха на елинските хора. Чрез кръвта на единият вечен съвет е въздигнал от мъртвите великият пастир на овците, нашия Господ Исус, да на него съвършенства във всяко добро дело, да вършим онова, което е по неговата воля, за слава на неговото име. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението, ръководството на Святия Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С четата ни. Амин. С църквата си на това място. Амин. С църквата си в цялата наша страна. Амин. И Христовата църква по целия свят. Амин. Сега и през вековете на века. Амин.